Глава 15. Никола и Пернел седяха един до друг на металните седалки пред Hard Rock Cafe до входа на K-39. Макар че едва минаваше 7 вечерта и слънцето нямаше да залезе още час и половина, мъглата се бе погрижила нощта да падне преждевременно. Студен, влажен, сив сумрак обгръщаше всичко и видимостта бе спаднала до няколко крачки. Движението бе слабо и улиците вече започваха да опустяват. Даже някои от ресторантите и магазините по K-39 бяха затворили. Никола си поедах. Никога не съм мислил, че ще прекарам последната вечер от живота си, седнал пред един ресторант в мъглата на Сан-Франциско. Винаги съм искал да умра в Париж. Пернел посегна да стисне пръстите му. Помисли си за алтернативите, каза тя, минавайки на френския от тяхната младост. Вярно, рече той с нежност. Можеше да седя тук и сам. Или показ, каза тя. След всички тези години. Радвам се, че сме още заедно. Само благодарение на теб, промълви алхимика. Обърна се да погледне жена си и ръката му докосна античния скарабей, който носеше окачен на врата си, под ризата. През последните няколко часа се бяха случили толкова много неща, че му се струваше, че е била преди цяла вечност, но всъщност малко по-рано днес Пернел бе използвала аурите на Цага Глалал и Софи, за да прехвърли част от собствената си аура в скарабея и оттам, в Никола. Беше му дала още 24 часа живот. В замяна бе скъсила своя със също толкова. Не се нуждаеха от часовник, за да разберат, че им оставаха малко повече от 19 часа. Не възнамеряваха да спят тази нощ. Пернел посегна и допря длан до бузата на Никола. Казах ти, не искам да живея в свят без теб. Нито пък аз без теб, рече той тихо. Знаеше, че прехвърлянето на аурата бе струвало ужасно много на жена му. Виждаше го в новите бръчки в ъгълчетата на очите и край устата й. Тъй като го бе наблюдавала в продължение на векове, Пернел можеше да разчете изражението му толкова ясно, сякаш бе изрекал мисълта си на глас. Да, остаряла съм, каза тя. Посивявам с всеки изминал час. Докосна дългата си коса и я отметна от лицето си. Винаги съм казвала, че ще ми побелее косата от теб. Посегна и прокара ръка по главата му, покрита с рядка черна четина. По бузите и брадичката му тъмнееха на боли косми. Докато ти. Моята аура май ти се отразява добре. Изглеждаш млад. Не чак толкова, подразни я той. Не чак толкова, съгласи се тя. Но достатъчно. Никой не би предположил, че след няколко месеца ще навършиш 677 години. Той стисна ръката й. Никога няма да отпразнувам този рожден ден. Но все пак, добави с усмивка, 676 не е зле. Помни, всеки път, когато използваш аурата си, хабиш от малкото енергия в скарабея. Тя докосна камъка, който Никола носеше на врата си. Бяла искра прескочи между пръстите и плата. Ще се постарая да я пазя до момента, в който имам нужда от нея. Това ще е скоро. Онзи номер с папагала може да ти е струвал час, два живот. Никола поклати глава. Около 30 минути. И си заслужаваше. Бях забравил какво удоволствие е да летиш. Освен това научих много неща. Открих, че Макиавели и Били вече са наши съюзници. Нямам му доверие. На кого? И на двамата. Но особено на Макиавели. Зди и поне винаги знаеш какво е положението. Винаги съм изпитвал известно съжаление към английския магиосник, призна Никола. А към италианеца съм хранил неохотно уважение. Мисля, че при други обстоятелства бихме могли да станем приятели. Вълшебницата направи гримаса. Помниш ли връхетна? Попита тя. Ти го победи. И освен това го рани. Той те отрови. И накара вулкана да изригне. Честно казано, не мисля, че вината е изцяло негова. Това, което пробуди вулкана, беше страничен продукт от твоята аура. Но виж, сега времената са странни. Стават много неща, за които нямаме и представа. Нека приемаме съюзници, които и да са те. Освен това, добави той с широка усмивка, до сутринта ще сме мъртви и това няма да е наш проблем. Ти си невъзможен. Пернел издърпа дланта си и скръсти ръце. Не говори така. Вярно е. Пернел се обърна в стола си, за да погледне надолу по улицата, взирайки се през мъглата. Къде ли са момчетата? Зачуди се тя. Умишлено сменяш темата, нали? Да.
Още докато изричаше това, две фигури, едната едра, а другата слабичка, изникнаха в гъстата, кълбяща се мъгла. Бяха Нитен и Прометей. Едрият древен носеше картонен поднос с три големи бели хартиени чаши. Нитен носеше по-малка чаша и си гризваше от една паста, подаваща се на дръба на кафява хартиена кесия. Древният приклекна до Никола и Пернел и им подаде димящи чаши кафе. Решихме, че след като сте французи, ще предпочетете кафето пред чая. Той хвърли поглед към японския безсмъртен. Всъщност, идеята беше на Нитен. Аз си взех чай, каза Нитен. Освен това оставих кафето черно. В торбата има малко захар. Благодаря. Пернел обхвана бялата чаша с длани и отпи внимателно, после наведе глава, за да не види той отвращението върху лицето й. Трябва му захар, промърмори тя. Какво открихте? Попита Никола. Посръбна от чашата си. Не е зле. Трябва му захар. Нареди в ръката си три кафяви пакетчета, скъса ги и сипа кристалчетата в кафето. Затварят достъпа до града, каза Прометей. Прокара ръка през косата си. Вчера тя беше червена, сега имаше мръсен сиво-бял цвят и бе поръсена с водни капчици. Огледайте се, юния и сме на К-39. Наоколо трябва да греят светлини и да гъмжи от хора. А е практически пусто. В ресторанта имаше работещ телевизор. По улиците са станали десетки катастрофи, летището е затворено и целият морски трафик е спрян. Говори се за затваряне на залива и моста Голдън Гейт. По новините разправят, че това била най-лошата мъгла от цял век насам. Никола си поедах. Това не е обикновена морска мъгла. Какво, или може би трябва да кажа кого, подушваме? Попита той. Нитен поклати глава. На мен ми мирише на смърт и гнилоч. Никола хвърли поглед към жена си. Ти познаваш ли миризмата? Тя също поклати глава. Отдалечи чашата от лицето си, за да вдиша дълбоко. Гниещо месо. Бързо върна чашата, за да прогони вонята с силния аромат на кафе. Може да е всеки от половин дозина древни. Някои от тях миришат наистина странно и изглежда мнозина предпочитат мириса на месо. Тя се усмихна на Прометей. Не се обиждай. Не се обиждам. Аз лично никога не съм си падал особено по него. Прометей довърши кафето си на една глътка, после смачка чашката и я хвърли в близкото кошче. На западния бряг има две възможности. Може да е Кетцалкоатъл или в по-лошия случай, Бастет. И двамата предпочитат да ухаят на развалено месо. Кой мислиш, че е? Попита Пернел. Прометей поклати глава. Одеве си помислих, че може да е Кетцалкоатъл. Усетих във въздуха лек дъх на екзотични подправки. Нитен вдиша дълбоко. Не го усещам. Надушвам само миризма на развалено месо и може би, само може би, слаб мирис на котка. Макар че може да идва и от истинска котка някъде наблизо, добави той. А може да са и двамата древни, подхвърли Пернел. Прометей поклати решително глава. Не, това е невъзможно. Те винаги са били заклети врагове. Защо? Попита Нитен. Заради нещо, случило се много отдавна, преди потъването на Данотализ. Няма начин да се съюзят. Отекна корабна сирена и те млъкнаха, за да се заслушат в протяжния й вой. Злото е на път, прошепна Никола. Остави чашата си на земята и потри ръце. Успяхте ли да се свържете с някого? Прометей поклати леко глава. С този онзи. Но не с много. Всички, които са верни на човеците, вече знаят за бъркотията тук и се надявам, че идват насам. Разбира се, същото важи и за онези, които са верни на тъмните древни. Говорих обаче с Барбароса. Императорът или пиратът? Звезда. Звезда императорът е Фридрих I Римско Барбароса, германски крал и император на свещената Римска империя през 12 век. Пиратът е Хайредин Барбароса, живял през XVI век, османски адмирал и владетел на Алжир. Б. П. Р. Императорът, поясни древният. Той е в Чикаго, но ще пристигне с първия полет утре. Ако има полети, вече е пратил вест до безсмъртните и древните на източния бряг. Ще доведе колкото може. Тогава ще е прекалено късно, каза Пернел. Нужни са ни сега. Каза, че безсмъртната Зенобия звезда и древната Пиргомаха звезда звезда идват насам. Придвижват се с автобус. Звезда царица на държавата Палмира, съществувала през 3 век в Близкия изток. Б. П. Р. Звезда звезда Амазонка от гръцката митология. Б. П. Р.
Не и в тази мъгла, рече Пернел. Освен това не вярвам на Зенобия. Никога не съм и имала доверие. Аз говорих с Хутулун, каза Нитен. Тя отглежда коне в Кентъки. Двамата Фламел поклатиха глави едновременно. Коя е тя? Попита Никола. Нитен се усмихна. Вероятно най-известният воин, за когото никога не сте чували. Била племенничка на Кублай Хан, така че се пада пряка потомка на Чингис Хан. Била е обучена първо от Скатах, а по-късно и от Ифа. Ифа е нарекла Ярка Луна и казала, че тя е дъщерята, която винаги е искала да има. Хутулун каза, че ще тръгне до час. С кола ли ще дойде? Попита Пернел. Хутулун не лети. Дори да не спира за сън, това са поне 2 дни шофиране, рече Пернел. Докато пристигне, всичко ще е свършило. Тя го знае. Каза, че ще отмъсти за нас. Много утешително. Смяташе да спре в Уайоминг, за да вземе древните и нагините Макандук звезда. Звезда богове на войната в филипинската митология. Б. Пехре. Прометей кимна. Страховити войни, каза той. Най-смели сред смелите. Само дето са в Уайоминг, рече Пернел. Което не ни е от никаква полза. Дейви Крокет звезда идва с кола от Сиатъл, каза Нитен. Но това е поне на ден път от тук. Дори при неговото каране. Звезда американски трапер, войник и политик от 19 век, който се е превърнал в легендарна фигура. Б. Пехре. Никола довърши кафето си и внимателно остави празната чаша върху картонения поднос. Значи казвате, че идват много подкрепления, но никой няма да пристигне на време. Древният и безсмъртният кимнаха едновременно. Междувременно, добави Пернел, вече знаем, че няколко тъмни древни живеят в около града. Ерида звезда живее тук наблизо, в Хейташбъри. Звезда богиня на раздора в гръцката митология. Б. Пехре. Прометей махна пренебрежително с ръка. Можем да не й обръщаме внимание. Тя си кротува от векове. Напоследък си прекарва времето в плетене. Нима говорим за същата Ерида, която предизвикала Троянската война, защото не получила покана за сватба? Попита невярващо Пернел. Наистина ли мислиш, че ще си седи спокойно и ще плете, докато останалите членове на нейния противен клан нахлуват в града? Може би не, съгласи се Прометей. Значи сме сами, каза Никола. Вече ви казах. Островът е ключът към всичко, рече Нитен. Тревожа се за Один и Хел, продължи алхимика. А също и за Марс. Когато ги видях, Хел беше ранена и едвам се държаха. А особено се притеснявам за черния ястреб. Той сякаш е изчезнал в дън земя. Боя се, че е станал жертва на нереидите. Трябва да пренесем битката на вражеска територия, каза решително Нитен. Трябва да поемем отново инициативата. Ако се бавим, тъмните древни ще пристигнат и ще сме принудени да се бием на 2 фронта. А това е битка, която не можем да спечелим. Трябва да се доберем до Алкатрас. Как? Попита Прометей. Никой не би дръзнал да излезе в залива в тази мъгла. Никола погледна към Пернел. Помниш ли, когато бяхме на остров Ман звезда и се появи с дресираните си платоядци? Помниш ли как се измъкнахме? Звезда Британски остров. Б. Пехре. Пернел се ухили. Спомням си физиономията на магиосника. Усмивката й помръкна. Но, Никола, тогава бяхме далеч по-млади и много, много по-силни. Добре де, ще изгорим малко аура. Той свира мена. Нямаме какво да губим. Пернел се наведе бързо, за да целуне съпруга си по бузата. Вярно е. Как се измъкнахте от острова? Попита Нитен. Звървене. По водата ли? Никола и Пернел Фламел кимнаха. Глава 16. Разбирам, че сте имали дребни. Неприятности, каза Озирис. Не, отвърна безизразно Вирджиния. Гледаше как слугите подреждат една кръгла маса от злато и сребро в задната градина на кръглата къща. Никой от тези слуги не бе човек. Както мъжете, така и жените имаха човешки тела, а лицата им бяха на животни, макар и не съвсем. Жените, изглежда, имаха котешки гени, а мъжете – кучешки или свински. И между тях нямаше 2 еднакви. Появиха се 3 момичета-котки. Едната имаше фина козина, другата – дълга завита опашка, а третата – леопардови шарки по лицето и голите си рамена. Всички имаха мустачки. Те оставиха на масата кошници с плодове и се оттеглиха безшумно на 4 крака. Генетични манипулации. Попита Вирджиния.
Нещо такова, каза Озирис. Комбинация от знанията на земните господари, архонтите и великите древни, задействана от наши теории. Двамата си зи да създаваме безчетсенко царства. Трябва да ги заселим. А човеците не са подходящи за всеки свят. Средностатистическият човек се бори за оцеляване дори тук. Затова ги изменяме леко, даваме им повече предимства. Жените, котки например, ще се справят добре в свят джунгла, а кучетата и прасетата ще ги изпробваме като ловци и следотърсачи. Те са достатъчно приспособими, за да живеят в множество различни среди. Това наука ли е или магия? Попита Вирджиния. Кой беше казал, че всяка достатъчно напреднала наука е неразличима от магията? Айнщайн? Нютон? Кларк, рече тя тихо. Човеците по принцип са уязвима раса. Ние им предоставяме някои от предимствата, които природата е забравила да им даде. Хората са се разселили по цялото земно кълбо, на места с какви ли не условия, без вашите предимства, рече ледено Вирджиния. Те се приспособяват, винаги са го правили и винаги ще го правят. Това, което вършите, е грешно. Мненията ни по този въпрос се различават. Ненавиждам тези думи. Озирис и Вирджиния Дайър седяха от двете страни на кръгъл басейн в малък затворен двор. Над тях имаше шарена копринена тента, която ги пазеше от косите слънчеви лъчи. Въздухът бе напоен с аромата на цветя. Вирджиния бе израсла в гората и по-късно бе учила ботаника и градинарство, но разпознаваше твърде малко от заобикалящите я растения. Огромни водни лилии покриваха повърхността на басейна и почти прозрачни жаби с големина на нокът се движеха бавно по листата им, следвайки слънцето. Жабите фучаха като котки. Озирис се бе преоблякал в свободна бяла ленена риза и бели панталони, които свършваха доста над глезените му. Ходилата му бяха боси и американската безсмъртна забеляза, че ногтите на краката му са боядисани в черно. Какво стана с Анпо? Попита Озирис. В гранитно-сивите очи на Вирджиния трепна златна искрица, когато тя извърна поглед от масата. А, това ли? Рече безгрижно. Стояха на пътя ми. Щяха да се махнат, ако се бяхте идентифицирали. Това беше грешка. Озирис се усмихна, но усмивката му не бе нищо повече от движение на устните, в нея нямаше вложено искрено чувство. Грешката им беше, че се опитаха да ме спрат. Винаги ли се разправяш толкова безмилостно с онези, които стоят на пътя ти? Да. Усмивката й бе досущ, като тази на древния. Не понасям никого и нищо, което се опитва да ограничи свободата ми. Ще го запомня. Запомни го. Израснала съм без нищо. Без дрехи, без храна, без пари, без собственост. Единственото, което имах, бе свободата. Научих се да я ценя. Озирис събра длани пред лицето си. Ти си интересна личност, Вирджиния Дайър. Не бих казала. Всъщност съм много простичка личност и правилото ми е също толкова просто. Не стой на пътя ми, аз няма да стоя на твоя. И това ще запомня. Смехът на Софи ги накара да се обърнат. През една стъклена стена зърнаха близнаците, които изследваха огромната кръгла къща. За първи път я чувам да се смее, отбеляза безсмъртната и се обърна пак към древния, за да го изгледа внимателно. Пристигането им тук не беше изненада. Оставам с впечатлението, че се приближаваме към завършека на някакъв план, съставен много отдавна. Озирис се облегна в стола си, който бе изделан от къс чисто злато, и отново събра ръце пред лицето си. Много си проницателна. Който ме подценява, го прави на свой собствен риск. Тя се усмихна. Моят древен господар го стори. А ти знаеш какво се случи с него. Чудя се дали ще бъдеш толкова смела без флейтата си, отбеляза Озирис. Вирджиния бръкна под ризата си и извади простата дървена флейта. Изтръска я от платнения и кълъв и слънчевата светлина заигра по спиралните шарки, издълбани в дървото. Озирис се вцепени и тя забеляза как ръката му се спусна към стола. Предположи, че в някой от подлакътниците има скрито оръжие, може би нож или шурикен. Изведнъж Вирджиния хвърли флейтата срещу древния. Озирис улови инструмента във въздуха, а после изсъска, когато плътта на ръката му зацвърча и задими. Метна флейтата към басейна, но Вирджиния я хвана, завъртя я веднъж, за да я накара да запее, а после я мушна обратно в кълъфа и я прибра под дрехите си с едно плавно движение. Озирис падна на колена и пъхна ръката си във водата. Можеше да ме предупредиш, каза той.
Ако ти бях казала, че няма да можеш да я задържиш, щеше ли да ми повярваш? Вероятно не, призна той. Една демонстрация струва колкото 1000 думи. Попадал съм на такива артефакти и преди, каза Озирис. Някой съдало на земните господари или архонтите. Никога не успях да разбера защо древните не могат да ги докосват. Ти знаеш ли? Да, каза тя простичко. Но няма да ми кажеш. Не, няма. Озирис се върна до златния си стол и седна. От дясната му ръка върху белите плочи капеше вода. Госпожице Дър, ти си истинска находка, промърмори той. Изведнъж осъзнавам, че от векове съм използвал грешния човешки агент. Ди беше глупак, полезен глупак, признавам. Но трябваше да използваме теб. Вирджиния Дър поклати глава. Вие винаги сте можели да контролирате доктора. Но нямаше да можете да контролирате мен. Озирис кимна. Може и така да е. Но щяхме да се отнасяме с теб по различен начин. Имаш предвид честно. С него също винаги сме били честни, рече искрено древният. Но той рядко беше честен с нас, сигурно го знаеш. За какво са ви близнаците? Озирис поднесе изгорената си ръка към устните си и облиза раната. Ярко-сините му очи се взираха спокойно в нея. После той внезапно се ухили. Бих могъл да ти кажа, но после ще трябва да те убия. Ако не ми кажеш, може пък аз да те убия. Вирджиния отново имитира усмивката му. Можеш да се опиташ. Мога. Но не го искаш наистина, рече Вирджиния. Изведнъж откъм къщата отекнаха гласовете на Софи и Джош. Озирис и Вирджиния се завъртяха по посока на звука. Гласовете се усилиха, докато близнаците се приближаваха. Ето какво мисля, рече тихо Вирджиния. Вие имате нужда от аурите им. Нуждаете се от силата на златото и среброто, за да направите нещо. Нещо зрелищно. Права ли съм? Не грешиш, призна Озирис. Само едно нещо ме тревожи, каза тя. Лицето на Озирис остана безизразно, докато той продължаваше да облизва ръката си. Вие наистина ли сте техните родители? Те са наши деца, отвърна той след кратък размисъл. Цял живот сме ги подготвяли за това. Глава 17. Кет Цалкоатъл ненавиждаше влагата. Носеше плътен вълнен костюм от три части, който бе купил в Лондон преди век, и се бе увил в дълго черно кожено пълто с високо вдигната яка. Пъстър шал омотаваше шията му и скриваше долната половина на устата му. Освен това носеше черна широкопола шапка, на която бяха закичени пера от собствената му опашка. Ръцете му бяха пъхнати в ръкавици с кожена подплата. И въпреки всичко замръзваше. Мразеше това сенко царство. Пернатата змия се обърна, когато огромен черен кадилак с тъмни стъкла отби в изоставения паркинг на наблюдателницата Виста Пойнт. Лъскавата му повърхност бе осеяна с милиони водни капчици. Кет Цалкоатъл вдигна наполовина ръка, но после осъзна, че вероятно е невидим в сумръка и мъглата, и отново я свали. Започваше да съжалява за одевешното си импулсивно действие. Беше оцелял толкова дълго, защото бе самотник, рядко общуваше с себе подобни. Дори не помнеше кога за последен път се бе срещал с някой от далечното си минало. Винаги бе по-лесно да си имаш работа с човешки слуги, те можеха да бъдат контролирани. От колата излезе шофьор в спретната униформа и с фуражка. Кет Цалкоатъл си помисли, че в походката на мъжа, а нищо чудно да бе и жена, има нещо странно, а когато извърна глава, на древния му се стори, че мярна изпъкнали чисто черни очи. Шофьорът свали фуражката си, разкривайки плешиво теме с дълги прилепови уши, преди да отвори задната врата. Оттам излезе една фигура. Беше висока и елегантна, увита в дълго пълто от кожи на животни, каквито не бяха бродили по земята от еони. И имаше котешка глава. Това беше Бастет. Кет Цалкоатъл гледаше как древната крачи през паркинга към него и изпита странно чувство, каквото не бе изпитвал от хилядолетия – страх. Опашката му, затъкната отзад в колана, се измъкна, подаде се изпод пълтото му и затупка нервно по земята. Може би беше грешка, че се свърза с коткоглавата богиня. Много време мина, Кет Цалкоатъл, каза тя на древния език на Данноталис. Пернатата змия повдигна шапката си и се поклони почтително. Твърде много. Бастет кивна котешката си глава на една страна и впи жълтите си очи с тесни зеници в него. Беше невъзможно да се разгадае изражението й, но Кет Цалкоатъл остана с впечатлението, че е развеселена. Благодаря ти, че дойде, каза той. Не знаех дали ще го сториш.
О, ние древните трябва да се подкрепяме, рече Бастет със съскащото си фъфлене. Особено пък сега, в тези интересни времена. Токчетата и затракаха по паважа, щом пристъпи напред, извисявайки се над по-низкия древен. Зарадвах се, когато ми се обади. Признавам, че бях изненадана. Но се израдвах. Кетцалкоатъл се зачуди дали коткоглавата древна говори саркастично. Беше трудно да се определи заради хладнокръвното й държане. Отдавна се каня да се свържа с теб, промърмори той. Но нали знаеш как времето все ни се изплъзва? Трябва да се събираме по-често, та ние сме на практика съседи, измърка тя. Тогава той разбра, че Бастет наистина говори саркастично. Мразеше го заради онова, което бе станало на Дан Оталис преди 10 000 години. Значи имаш нужда от помощта ми. Да, помислих си, че би могла да ми съдействаш, призна той. Вече сме толкова близо, победата е кажи речи на една ръка разстояние. Не искам да оставям нищо на случайността. Много мъдро. Бастет направи жест с дясната си лапа и ноктите й разсякоха мъглата. Това твое дело ли е? Добър штрих. Благодаря. Предполагах, че ще го одобриш. Човеците винаги са се страхували от нощта. Особено от мъгливата нощ. Сигурно дълбоко в генетичната си памет помнят какво е да си плячка. Богинята разкри зъбите си в свирепа усмивка. Кетцалкоатъл вдигна ръка и посочи надясно. През кълбящата се мъгла се виждаха смътни метални очертания. Той премигна и зениците му промениха формата си и изведнъж започна да вижда света в отсенки на червено и черно. Мостът Голдън Гейт е тук. Той посочи наляво. Не съм сигурен дали можеш да го видиш, но ей там е Алкатрас. Виждам го. Да не би да забравяш коя съм, в какво съм се превърнала. Изсъска тя с горчивина. Промяната е засегнала всички ни, рече предпазливо Кетцалкоатъл. Но някои повече от други. Така е. Пернатата змия продължи. Зад Алкатрас е островът на съкровищата, а точно зад него е мостът Оукланд Бей. Бастет вдигна яката на коженото си пълто. Не съм дошла тук за урок по география. Мъглата покрива всичко в радиус от 160 км. Нищо не помръдва нито на сушата, нито в морето. Погрижих се да се случат безброй произшествия, така че властите са затънали до гуша в работа. Мостовете Голдън Гейт и Оукланд Бей вече са затворени. Той погледна един голям часовник на китката си. Скоро един петролен танкер ще прекоси средната точка на моста Дъмбартън и ще избухне в пламъци. Откъде знаеш? Попита Бастет. Не обичам да оставям нищо на случайността. Той погледна отново часовника си. След 5 минути ще има поредица от катастрофи край пунктовете за таксуване на моста Сан-Матео, което напълно ще блокира мостовете. А след 10 минути Тихоокеанската газова и електрическа компания, която осигурява голяма част от тока в тази част на страната, ще претърпи опустошителна поредица от компютърни аварии. Кетцалкоатъл се ухили, показвайки острите си зъби. Всичко ще потъне в мрак. Можеш ли да го направиш? О, да. Преди няколко години експериментирах на източното крайбрежие. Голямото спиране на тока в североизточните щати мина успешно. Много впечатляващо. Е, в такъв случай за какво съм ти аз? Попита Бастет. Нали знаеш, че сме събрали същества на Алкатрас? Да. И знаеш, че Ди ни предаде. Знам, че беше обявен за отлага. Той трябваше да пусне зверовете от острова, но не го стори и сега е изчезнал. Нямаш ли хора, които би могъл да използваш? Изсъска Бастет. Не са ми останали никакви слуги толкова далеч на север. Възложих работата на двама от най-добрите си служители, били Хлапето и Черния ястреб. Той млъкна и се изкашля. Придружаваше ги италианският безсмъртен Макиавели. Бастет изсъска. Има някои човеци, които трябваше да заколим и изядем отдавна. Семейство Фламел, например, иди, и със сигурност Макиавели. Знаеш, че обичам италианска храна. Кетцалкоатъл въздъхна. Съгласен съм с теб. Макиавели и Били отидоха на острова, за да пуснат чудовищата в града. И? Бастет се обърна към Сан-Франциско, кивна глава на страна и се заслуша. Не чувам никакви писъци. Те се провалиха, каза тихо Кетцалкоатъл. Не знам защо. Видях как Лотан плува към Ембаркадеро, но беше убит от двамата Фламел. Загубих връзка с Били и Макиавели, а Черния ястреб просто изчезна.
Мога само да предположа, че всички са мъртви. Той заскърца безсилно с зъби. Толкова сме близо, господарке. Толкова, толкова близо. Имаме остров, пълен с чудовища, на малко повече от километър от градските улици, а когато почти успяхме да изкараме едно от тях на брега, бяхме победени от няколко безсмъртни. Колко по-точно? Съвсем малко. Фламел, опасната му жена, японския войни, за нещастие, нашия Прометей. Бастетови ръце около тялото си и потрепери. Мислех, че той не излиза от Сенко царството си. Сенко царството му вече го няма. Разпадна се на сенки и прах. Любопитно. Ами предполагаемите легендарни близнаци, Фламел и Ди бяха убедени, че ги държат в ръцете си. За пореден път. Зъбите на Кетцалкоатъл проблеснаха в усмивка. Изчезнали са от града. Не ги усещам никъде на американския континент. Това поне е някаква утеха. Знаеш, че семейство Фламел сигурно са повикали помощ. Колкото повече се бавим, толкова повече време ще имат подкрепленията им, за да пристигнат. Нашите също идват, нали? Някой. В същия този миг се събират какви ли не чудовищни твари. Но нали знаеш, че всеки безсмъртен човешки герой, всеки бог от митовете и легендите, който е верен на семейство Фламел или просто е срещу нас, се насочва насам? Тогава да не губим време. Трябва да изведем чудовищата на брега и купонът да започва. Първоначалният план беше Макиавели и Били да събудят създанията и да ги пуснат от килиите. Черния ястреб трябваше да откара едно модифицирано туристическо корабче до пристана, да го напълни с създания и да ги превози до града. А после да се върне за още. Само че сега този черен ястреб е изчезнал. Страхувам се, че нереидите са го изяли. Но ти имаш резервен план. Винаги. Така и предполагах. В момента има едно туристическо корабче на котва до острова. Капитанът събира най-големите, най-грозните, най-гладните и най-ужасяващите чудовища, които може да намери. Ще ги откара до брега и ще ги пусне по улиците. После ще се върне за втори курс. И ти имаш вяра на този капитан. Той ми е брат. Никога не съм знала, че имаш брат. Той напусна Данотолис много преди потъването. Промяната бе жестока към него. Но когато ми потрябва някой, на когото да се доверя, знам, че мога да разчитам на брат си. Той се зарадва, дори гореше от нетърпение, да ми помогне. Зъбите на Кетцалкоатъл се белнаха в противна усмивка. В края на краищата, ако не можеш да разчиташ на семейството си, на кого тогава? В такъв случай за какво съм ти аз? Попита Бастет, пренебрегвайки заяждането. Нейният син Атоня бе предал. Май дочувам едно но. Поткани го тя. Семейство Фламел и техните спътници ще направят всичко по силите си, за да ни попречат. Значи трябва да премахнем двамата Фламел, Прометей и Нитен. Да, разполагаме с много малко време, за да ги сразим, преди да са пристигнали подкрепленията им. Очите на Бастет се присвиха, втренчени в пернатата змия. И си сигурен, че те нямат други съюзници в града? Всички други са на острова. Той се ухили. И се надявам да станат апетитна закуска на някоя ужасна твар. Бастет потри ръце. Когато ногтите й се удариха едни в други, полетяха искри. Значи работата е проста. Ще разделим силите им. Ще пратим нещо да отвлече вниманието на войните, Прометей и Нитен. Без тях Никола и Пернел не са нищо повече от безсмъртни човеци, които стареят при всяка употреба на силите си. Знам, че аурите им отслабват. Какво можем да пратим? Не ми е останало нищо. На мен обаче ми е останало. Тя бръкна в един от джобовете си и извади кожена кесия. Разклати я и нещо вътре и страка. Помниш ли тези драконови зъби? Спартите звезда, каза той. Звезда буквално посяти, непобедими войни, които израстват от посятите в земята драконови зъби древногръцка митология. Б. П. Р. Бастет кимна. Неунищожимите земни войни. Идеално. Просто идеално. Кетцалкоатъл погледна пак часовника си и светещият циферблат озари лицето му в зелено. След 5, 4, 3, 2, 1. Целият град потъна в мрак. От всякъде заехтяха аларми против кръдци, когато резервното им захранване се включи. В обгърналата всичко мъгла те звучаха като писукане на мишки. Глава 18. Кой си ти? Изхъхри доктор Джон Ди. Усещаше,
че лежи върху металния пот на Вима, най-вибрациите й отекваха в цялото му тяло. При отслабналото му зрение всичко наоколо тънеше в мъгла, а фигурата, седнала пред контролните уреди, представляваше само една сянка. Казах ти, наричам се Маретю. Полукръг от метал проблесна в светлината пред лицето на Ди. Понякога ме наричат мъжът с куката. Макар че е по-скоро сърп, отколкото кука. Магиосника откри, че още е увит фанорака, с който го бе загърнал Джош. Придърпа го по-плътно около съсухреното си тяло и се опита, неуспешно, да изправи снага. Имам чувството, че би трябвало да те познавам, прошепна той. Би трябвало. Срещали сме се достатъчно често. Не сме, възрази Ди. Никога не бих забравил куката. Предполагам, рече загадъчно Маретю. Млади човече, започна Ди, при което Маретю избухна в смях. Какво толкова смешно има? Отдавна не са ме наричали млад. На мен ми изглеждаш достатъчно млад. Гласът ти е на млад човек и си достатъчно силен, за да ме носиш. Аз съм стар, почти на 500 години. Колко си живял ти на тази земя? Попита безсмъртният. Но мъжът с куката запази мълчание, докато виманата се носеше с тихо бръмчене през ясното синьо небе. После, точно когато Ди започна да подозира, че няма да получи отговор, мъжът заговори, а гласът му бе непоносимо тъжен. Магиос Нико, аз съм живял на тази земя 10 000 години. И съм прекарал може би 10 пъти по толкова, обикаляйки Сенко царствата. Вече дори аз самият не знам истинската си възраст. Значи си древен. Велик древен? Архонт, не си земен господар. Да не би случайно да си предтеча? Не. Не съм нито едно от тези неща, рече Маретю. Аз съм човек. Нещо малко повече от обикновен човек и нещо много по-малко. Но съм си човек. Воят на двигателя стана по-нисък и корабът започна да се спуска. Кой е господарът ти? Нямам господар. Служа на себе си. Тогава кой те е направил безсмъртен? Попита Ди, обърквайки се все повече. Ами, предполагам, че ти, в известен смисъл, доктор Ди, засмя се Маретю. Не разбирам. Ще разбереш. Търпение, докторе, търпение. С времето всичко ще ти се изясни. Не ми остава много време. Озирис се погрижи за това. Виманата се спусна по-ниско и шумът от двигателя спадна до глухо бучене. Къде отиваме? Попита Ди. Водя те да се срещнеш с някого. Той те чака от дълго време. Знаел си, че идвам? Докторе, аз винаги съм знаел, че ще дойдеш тук. Следя те от момента на раждането ти. Ди беше уморен, тежко като лово изтощение заплашваше да го надвие, но той знаеше, че ако затвори очи, вероятно никога повече няма да ги отвори. Намери сили да попита. Защо? Защото имаш да изиграеш роля. В дългия си живот съм открил, че съвпадения не съществуват. Всичко е част от една схема. Номерът е да видиш схемата, но за това е нужна дарба, или може би проклятие, което малцина притежават. И ти можеш да видиш тази схема. Това е проклятието ми. Виманата внезапно кацна на земята. Похлупакът и се плъзна назад и Ди потрепери, когато го лъхна студен, влажен въздух. Дори с отслабналия си слух можеше да различи рева на морето, чуваше как разпенените вълни се разбиват наблизо. Видя ръцете на Маретю да посягат към него и ги отблъсна немощно. Почакай мъничко. Възрази той. Както ти самият правилно отбеляза, нямаме много време. Ди посегна и сграбчи ръката на Маретю. Не усещам аурата ти. Нямам такава. Всеки има аура, прошепна Ди и объркването отново го заля. Всеки жив, отвърна мъжът. Ти мъртъв ли си? Аз съм смъртта. Но притежаваш сили. Да, огромни сили. Можеш ли да ми върнеш младостта? Възцари се тишина. С слабото си зрение Ди едва можеше да различи, че Маретю го гледа. Мога, каза той накрая. Но няма да го сторя. Ди не разбираше защо този човек щеше да го спаси, само за да го остави да умре. Защо не? Наречи го последствие или може би справедливост. Ти не си добър човек, доктор Ди, и трябва да платиш по някакъв начин за ужасните си престъпления. Това, което ще направя обаче, е да ти върна малко от твоята сила и достоинството ти. Маретю сложи ръка върху темето на доктора и натисна. През Ди премина нещо като електрически шок и той усети боцкане по цялото си тяло.
В стомаха му се разля топлина, която потече нагоре през гърдите и по ръцете му, а едновременно с това плъзна по бедрата, пръстците и стъпалата му. Той моментално се почувства по-силен. И зрението също, рече той молително. Върни ми зрението и слуха. Алчен си, докторе. Това винаги е било твоя слабост. Ти ме доведе на това чудно място, най-изумителният град в историята на Земята. Но аз не мога да го видя или чуя. Щом си ме наблюдавал цял живот, знаеш, че винаги съм бил тласкан от жажда за знания, от неутолимо любопитство. Моля те, позволи ми да видя това място, за да мога да го помня през времето, което ми остава. Маратио се приведе напред, сложи показалеца и кутрето си върху очите на Ди и натисна леко. За миг Ди усети силна болка, сякаш нещо прониза черепа му, а после смъртта вдигна ръката си и той отвори очи. Сенките си бяха отишли и всичко бе отчетливо и на фокус. Можеше да вижда. Вдигна поглед към Маратю. Долната половина от лицето на мъжа бе увита с дебел шал, а над него чифт ярко-сини очи се взираха в доктора с нещо като любопитство или веселие. Доволен ли си, докторе? Ди се намръщи. Май сме се срещали, рече той бавно. Струваш ми се познат. Срещали сме се много пъти. Ти просто не знаеше, че съм аз. Аз бях лицето в огледалото, гласът в сенките, силуетът в нощта. Аз бях авторът на онези анонимни бележки, които получаваше, а по-късно и анонимните имейли. Аз бях гласът от съобщенията на телефонния ти секретар и SMS-ите с правописни грешки на телефона ти. Ди се втренчи ужасено в фигурата. Мислех, че моите древни господари разговарят с мен. Понякога бяха те, но не винаги. Ти обаче не си свързан с тях. От хилядолетия осуетявам плановете им. Ти си ме манипулирал, обвини го Ди. О, стига, не се прави на толкова шокиран. Ти самият цели векове си манипулирал другите. Ди се изправи бавно. Още бе старец. Предполагаше, че тялото му бе като на жизнен 80 годишен дядо, но зрението и слухът му бяха като на младеж. Слезе от виманата и се огледа. Бяха кацнали на широка площадка близо до върха на кристална кула, покрита с белези от битка. Земята бе осеяна с останки от оръжия и парчета броня, а камъните бяха оплискани с черна и зелена течност, само че трупове нямаше. Маратио закрачи към един вход и черното му на метало с качулка заплющя зад него. Рамката на вратата и камъните около нея бяха надупчени и нащърбени, а подът бе хлъзгав от същата черна и зелена течност. По него имаше и капки кръв, която приличаше на човешка, а такава бе размазана и по надупчените бели кристални стени. Какво е станало тук? Попита Ди. Имаше битка. Всъщност, по-скоро касапница. Неотдавна. Гласът на Маратио представляваше дрезгав шепот. Гледай да не се хлъзнеш, подвикна той през рамо. Падането додолу е дълго. Ди се наведе и вдигна нещо, което му заприлича на счупено копие. Върхът му липсваше, изглеждаше гладко отсечен. Подпирайки се на дървения прът като на бастун, той последва смъртта през вратата в малка кръгла стая. Помещението беше празно. Къде си? Попита магьосника и гласът му отекна в стаята, докато се оглеждаше. Забеляза, че на пода има още кръв, и когато плъзна крак по нея, течността се размаза. Беше прясна. Тук горе. Отговорът дойде от към някакво скрито стълбище. Къде? Тук. Ди последва звука от гласа на Маратио и откри стълбището. Опря счупеното копие на първото стъпало и се взря към мрака горе. Къде отиваме? Извика той. Нагоре. Магьосника пристъпи тежко на стъпалото. Къде? Защо? Лицето на Маратио се появи над него и макар че устата му бе скрита, Ди знаеше, че се усмихва. Че как, докторе, дойдохме да видим Авраам Мага. Името ти е познато, разбира се. Устата на магьосника се отвори и затвори от изумление. Виждам, че е така. Сините очи на смъртта се присвиха. Той иска да си получи книгата обратно. Глава 19. Стаята беше огромна. Софи Нюман седеше на легло, което бе по-голямо от нейната стая в къщата на Леля Агнес в Сан-Франциско. Всъщност, може би бе по-голямо и от целия горен етаж. Не се съмняваше, че тази стая е специално приготвена за нея. Всичко, от гигантската вана в пода до големите стаи, гардероби и плочките, беше или от сребрист метал, или от сребрист плат, или пък посребрено. Дори рамката на леглото бе изляна от масивно парче метал.
Тъй от стените бяха лъснати до идеален блясък. Четвъртата представляваше плъзгаща се стъклена стена, обърната към огромен двор. Върху сребърното нощно шкафче стоеше орнаментирана сребърна рамка. В нея бе поставена една от любимите й снимки на цялото семейство Нюман, застанало сред руините на Мачу Пикчу високо в перуанските планини. Всички се смееха, защото Джош бе стъпил в фашкия на лама и бе изцапал обувката и чорапа си. Нямаше нужда да види стаята на Джош, за да знае, че е обзаведена и украсена в чисто злато. Но това, което я убеди, че стаята е била приготвена специално за нея, беше таванът. Той бе боядисан в наситено тъмно синьо. Тя се отпусна на леглото и се взря нагоре. Сребърни звезди оформяха съзвездието Орион, а един голям светъл полумесец заемаше ъгъла точно срещу леглото й. Майка й бе изрисувала същия таван в стаята и в къщата на Леля Агнес. Софи прекоси сребърната стая и отвори двукрилата врата на стаята гардероб. Ахна изненадано, на закачалките и полиците над тях бяха подредени всички дрехи, които бе оставила в Сан-Франциско, джинси, суитчери, рокли, бельо. Но когато прокара рука по чифт джинси, откри, че са твърди, защото никога не са били носени. Всички дрехи бяха чисто нови, някои още с етикетите. Тя влезе и тръгна между редиците за качалки, плъзгайки пръсти по дрехите. Всички й бяха познати, тук бе всяка дреха, която бе купувала или бе получавала като подарък от майка си и леля си през последната година, дори суитчера в зелено, бяло и златно на бейсболния отбор на Оукланд, който й бе подарил Джош. Обувки, ботуши и гуменки се редяха по пейчици на пода. Изведнъж Софи се засмя на глас, никога не би предположила, че куриерските компании доставят до Данотализ. Ехо! На вратата се почука и тя се обърна, когато Изида, или пък беше Сара, майка й, отвори и надникна в стаята. Ето те и теб. Надявам се, че всичко ти допада. Да. Да, всичко е. Страхотно, каза Софи, макар че гласът ти не бе много ентусиазиран. Просто оглеждах дрехите. Баща ти мислеше, че ще ти е по-лесно да свикнеш тук, ако си заобиколена от познатите си вещи. Благодаря. Просто съм леко стъписана. Е, добави тя, може би повече от леко. О, Софи! Изида пристъпи в стаята. Беше свалила бялата керамична броня и сега носеше прости ленен риза и панталон. Малките и стъпала бяха боси и Софи забеляза, че ноктите им са боядисани в черно, подобно на ноктите на ръцете й. Доколкото знаеше, майка й никога по-рано не си бе боядисвала ноктите на краката. Знам, наистина знам, колко ти е трудно. Смехът на Софи бе треперлив. Изведнъж я обзе гняв. Да не би да очакваха от нея просто да приеме всичко това, без да задава въпроси? Освен ако наскоро не си открила, че майка ти е древна на 10 000 години от Данотализ и е кръстена на египетска богиня, не мисля, че имаш представа как се чувствам. Всъщност не съм кръстена на египетската богиня, аз бях египетската богиня. Жената се усмихна и въгълчетата на устата и очите й се появиха бръчици. В този момент тя наистина приличаше на Сара Нюман. Но аз съм твоята майка, Софи, и искам да знаеш, че всичко това бе направено, за да защити теб и брат ти. Защо? Попита Софи. Изида прекоси стаята, оставяйки влажни отпечатъци с босите си нозе върху сребърните плочки и плъзна настрана стъклената стена, която гледаше навън. Стаята се изпълни с екзотични ухания. Ромолеше вода и в далечината се чуваха неясният говор на Озирис и звънливият смях на Вирджиния Дър. Нали притежаваш знанията на вещицата от Ендор? Попита Изида. Софи кимна бавно. Още докато майка й говореше, трепкащи непознати образи затанцуваха в периферията на зрението и Софи разбра, че това не са нейните спомени. Изида и Озирис в бели брони, начало на армия от Анпу, излизат от пламтящ град, яхнали огромни гущери. Нито един от мечкоподобните трупове, осеяли пътя, не приличаше на човек и нито един не бе въоръжен. Изида и Озирис в костюмите на древен Египет, макар че пейзажът бе буйна зелена джунгла, а не пустиня, надзирават дълги редици човешки роби, които влачат каменни плочи към една недовършена пирамида. Изида и Озирис в бели комбинезони и маски стоят в блестяща лаборатория и гледат как създания, наподобяващи гигантски голи плъхове, изпълзяват от бълбукащи вани слепка в розова течност. Изида се усмихна с стиснати устни. Предполагам,
че е по-добре да те предупредя, че вещицата Зефания никога не ни е била приятелка, така че без съмнение ще научиш някои неприятни истини за нас. Но помни това, което виждаш, което си спомняш, са тълкования на вещицата. Не е задължително да са верни. Всяка история си има две страни. Очите на жената се затвориха и в стаята се разнесе аромат на суха канела. Понякога всичко, от което се нуждае човек, е различна гледна точка. Софи потрепери, когато нови спомени се завихриха в ума й. Изида и Озир из бели брони, начало на армия от Анпу, яхнали огромни гущери, защитават село, гъмжащо от дребни мечко подобни хора, срещу огромна армия от олигавени гущеро подобни чудовища. Изида и Озир из в костюмите на древен Египет надзирават дълги редици смеещи се и пеещи хора, които рушат една пирамида и изхвърлят камъните в морето. Изида и Озир из бели комбинезони и маски стоят в блестяща лаборатория и гледат как създания, наподобяващи гигантски голи плъхове, изпълзяват от бълбукащи вани слепка в розова течност. Двамата нежно помагат на всяко от създанията да излезе от ваната, увиват го в сребърно фолио и го отнасят до едно легло. Над леглото тесни правоъгълни прозорци откриват гледка към воден свят, в който се стрелкат и плуват плъхоподобните същества. В далечината смътно се вижда нещо като голям бял град. Изида отвори сините си очи. Намери ударение време да прегледаш спомените си, спомените на Зефания, и вижда ли ти казвам истината. На това място и в това време легендарните близнаци имат малко истински приятели. Затрепкаха лица, някои човешки, други животински, а трети смесица от двете, и Софи разбра, че вижда своите врагове и че Изида казва истината. Данотали се управляван от древните и потомците на великите древни. В двора има могъщи фракции, които биха се опитали да ви убият или да ви контролират. Изида пристъпи към Софи и притисна длани към лицето й. Момичето понечи да се дръпне, но жената го държеше здраво. Всичко, което сме сторили, беше, за да ви защитим. Тя се наведе бързо да целуне Софи по челото, но в последния момент момичето се отдръпна и вместо това прегърна майка си. Гъделичкащият мирис на суха канела се усили, пресядайки в гърлото му. Така че преоблечи се и ела да хапнем. Баща ти и аз ще отговорим на всичките ви въпроси, обещавам. На всичките ли? Попита Софи. На всичките. Времето за тайни свърши. Глава 20. Този тунел минава под двора за разходки, каза призракът на Хуан Мануел де Аяла. Свързва се с друг тунел, който стига до водната кула. Има стълби, които ще ви изведат горе. Малко въртящо се кълбо от бяла енергия, създадено от Николо Макиавели, озаряваше тесния тунел, напоявайки въздуха с застоялата миризма на змия. Леки осаните стени бяха покрити с гъста, лепкава слуз, а от тавана непрестанно капеше вода. Човече, това ще ми съсипе бутушите, отекна от стените гласът на Били. Макиавели се извърна, за да се втренчи в него. От кълбото енергия над главата му с цвърчене се изпаряваше вода. Ами да, това са ми любимите бутуши. Макиавели поклати отчаяно глава. Постарай се да не изоставаш, рече той тихо. Ние следваме един призрак в тунел под затвор. Били хлапето подръпна рукава на Макиавели. Откъде знаем, че можем да му вярваме? Това може да е капан. Започваш да звучиш параноично, каза Макиавели, хвърляйки кос поглед към американския безсмъртен. Зелена вода се плискаше по лицето му и се виеше около скулите му като изумрудени сълзи. Били премигна. Параноично ли? Чакай да помисля за минутка. Ние сме само двама човеци на остров, пълен с чудовища и древни. Така че, да, чувствам се малко параноично. Някога гледал ли си Стар Трек? Попита изведнъж. Оригиналната поредица. Макиавели кивна глава на една страна. Приличам ли ти на човек, който гледа Стар Трек? Трудно е да се каже. Никога не би ти минало през ума, но черния ястреб е лут фен на сериала. Има си и униформа, и всичко. Били. Аз ръководех една от най-развитите секретни служби в света. Нямах време за Стар Трек. Млъкна, а после добави, бях по-скоро почитател на Междузвездни войни. Защо питаш? Ами когато капитан Кърк и господин Спок. Знаеш ги кои са, нали? Макиавели въздъхна. Живял съм през 20 век, Били. Знам ги кои са. Е, та значи, когато те се телепортират на някоя планета, обикновено с доктор Маккой и понякога с Скоти от машинното. Аз петта звезда, започна Макиавели на италиански.
Чакай малко. Значи капитанът и господин Спок. Какъв беше той? Звезда Чакай Итал. Б. Пехре. Вулканец. Рангът му. Сопна се Макиавели. Първи офицер. Значи капитанът, първият офицер, корабният лекар и понякога инженерът се телепортират всички на една планета. Заедно. Целият старши офицерски състав. Били кимна. А кой командва кораба? Не знам. Младшите офицери, предполагам. Ако работеха за мен, щях да ги дам на военен съд. Това ми прилича на тежък случай на изоставяне на задълженията. Знам. Знам. Аз самият винаги съм го смятал за малко странно. Но не това ми беше мисълта. А каква беше? Обикновено ги придружава някакъв човек в червена униформа. Това винаги е член на екипажа, когато не си виждал преди. И веднага, щом видиш червената униформа, знаеш, че ще умре. На къде всъщност биеш? Попита Макиавели. Били се приведе напред. Не разбираш ли? Полюшващата се светлинка огряваше лицето му, но очите му тънеха в сянка. Ние сме червените униформи. Той посочи с палец над главата си. Древните там горе ще оцелеят, винаги са оцелявали. Вероятно повечето от чудовищата също. Ди и Дайър си плюха на петите. Ние сме тези, които ще бъдат изядени. Италианецът въздъхна. По време на царуването на Наполеон, когато, между другото, харесвах, възникна терминът пушечно месо, каза той. Опасявам се, че може и да си прав. Терминът червена униформа май повече ми харесваше, промърмори Били. Бо! Зловещо парче метал се уви около гърлото на американския безсмъртен и от мрака изникна остроносо лице с медна кожа и белеещи се зъби между тънките устни. Уилям Бони, знаеш ли колко пъти можех да те убия? Ставаш немърлив. Черния ястреб, ахна Били. Изкара ми акъла, бе, човек. Стадо препускащи бизони вдигат по-малко шум от теб. И плещят по-малко глупости. Били се завъртя и отблъснато махавката на черния ястреб. О, наистина се радвам да те видя, стари приятелю. Това важи и за теб. Черния ястреб кимна към Макиавели. И за теб, италианецо. За нас е облегчение да научим, че си жив, рече Макиавели. Страхувахме се от най-лошото. Отървах се на косъм. Русалките. Нереидите, прекъсна го Били. Черния ястреб го изгледа втренчено. Извинявай, нереидите връхлетяха лодката ми на пълчища и аз едва му успях да издрапам на брега и да се шмугна в една пещера, преди това огромно същество с тяло на човек и октоподски пипала да ме нападне. Нерей, каза Макиавели. Морският старец. Изненаден съм, че си се измъкнал. Черния ястреб го изгледа безизразно, а светлината блестеше по медната му кожа. Жив, имам предвид, поясни Макиавели. Нерей е един от най-смъртоносните древни. Е, вече не е. Сега е мъртъв. Безсмъртният двоен потупа стомахавката под ланта си и намигна на Били. Понякога червените униформи оцеляват, за да участват и в друга битка. Глава 21. С дългия си остър нокът бастет натика малките квадратни бели зъби в меката почва на мястото, където пътят от моста Голден Гейт завиваше надясно към Виста Пойнт. Нахрани ги, заповяда тя. Кет Цалкоател я изгледа неразбиращо. С какво? Бастет хвана дясната ръка на пернатата змия, смъкна ръкавицата му и заби нокът във върха на показалеца му. Капка гъста червено-черна кръв на едря върху раната. Бастет стисна. Ох, боли! Не се дръж като бебе. Това е само една капчица. Обзалагам се, че си виждал достатъчно кръв. Да, но малко от нея беше моя. Капката полетя със съскане през виещата се мъгла и падна в дупката, покривайки белия зъб, който моментално зацвърча и запръщя като фойерверк. Нахрани ги. Една капка би трябвало да стигне. Защо ти да ги съдиш, а аз да ги храня? Защото това са моите драконови зъби, сопна се Бастет. Закрачи по меката, влажна ивица трева край пътя, като правеше още дупки с високите си токчета и пускаше във всяка от тях по един зъб. Колко имаш? 32. Значи ще ми трябват 32 капки кръв. Че това е почти цяла шепа. Когато посъди всички зъби, Бастет се върна до колата и загледа как Кет Цалкоател неохотно обикаля от зъб на зъб и храни всеки с капка кръв от показалеца си. На половината път спря и смени ръцете, пробивайки дупка в левия си показалец с зъби.
Когато свърши, 32 фойерверка цвърчаха и пръщяха в почти права линия край пътя. За миг Кетцалкоатъл остана на място, смучайки показалците си, после пъхна ръце в джобовете си и забърза към лъскавата черна кула. А сега какво? Попита той. Дай им няколко минути. Нека природата си свърши работата. Тя се усмихна. Това са драконови зъби. От тях израстват спарти, драконови войни. Те са земни войни и подобно на много новородени са програмирани да се подчиняват на първия, когато видят, щом се покажат от земята. Бастет се усмихна пак и зъбите и се белнаха в мрака. Хайде, бягай. Погрижи се да те видят. После ги прати през моста в града. Но откъде Фламел и спътниците му ще разберат, че те идват? Това е моя грижа. Бастет поклати глава. Ама ти наистина не си обмислил добре тази работа, нали? Какво щеше да правиш без мен? Да пратя вестител. Предположи той. Именно. Какъв вестител? Сигурно все още използваш за свои пратеници змии и птици. Кетцалкоатъл бръкна в джоба си и подаде един мобилен телефон. В момента в града има известен брой торбалани, които ги наблюдават, каза с безизразна физиономия. Ще откриеш номера в списъка за бързо набиране. Знаеш как се ползва телефон, нали? Дългите ногти на Бастет оставиха бразди върху гърба на пластмасовия телефон, докато тя прелистваше менюто, за да намери бързото набиране. Отговориха и още при първото позвъняване и тя позна странното бълбукащо дишане на създанията, известни като торбалани. Вие държите под наблюдение 4 души. Ето какво искам да направите. 2 меча изникнаха в ръцете на Нитен още преди силуетът да изплува безшумно от мъглата. Прометей пристъпи пред Никола и Пернел, докато японският безсмъртен се стопяваше в нощта. Увитата в мъгла фигура приличаше на млад мъж. Носеше изтъркани зелени военни панталони, рокерски ботуши с дебела подметка и пълто, което някога може да е било зелено, но сега бе прогизнало и неописуемо мръсно. Главата на младежа беше обръсната, с изключение на широка 2-3 см ивица, простираща се от ухо до ухо. Кожата му изглеждаше болнава, а очите му бяха скрити зад силно издраскани огледални слънчеви очила. През дясното си рамо бе приметнал кожена раница, украсена с сложна бродерия. Тя помръдваше и пулсираше, като че ли в нея шаваха цяло гнездо змии. «Какво искаш, торбалане?» Попита Пернел. Фигурата посегна към джоба на пълтото си и катаната на Нитен изникна от мрака, за да се допре до раницата. «Движи се много бавно», нареди японският безсмъртен. «Ако видя нещо, което дори смътно наподобява оръжие, ще ти разсека торбата». Вторият му меч се появи, за да се отпусне на рамото на младежа. А после ще ти взема и главата. А ти не искаш това. Нали? Безкрайно предпазливо торбаланът извади от пълтото си мобилен телефон и го подхвърли на Прометей. Едрият мъж го лови във въздуха, погледна екрана и го подаде на Пернел. И какво трябва да правим с това? Попита тя, местейки поглед от торбалана към Никола. Телефонът засвири с музиката от весели мелодии. Да отговорим. Предложи Никола. Пернел натисна бутона за отговор и вдигна телефона до ухото си. Не каза нищо. Гласът в другия край на линията беше женски. Бе нисък и дрезгав, с следа от неопределим акцент, и говореше на език, който е бил древен много преди възхода на Египет. Не ми се струва вероятно някой от войните да е взел този телефон. Те биха искали да оставят ръцете си свободни за оръжията. Знам, че алхимика не се оправя добре с новите технологии, затова предполагам, че говоря с вълшебницата, Пернел де ла Мер Фламел. Много впечатляващо, каза Пернел. Аз съм Бастет. Пернел се обърна към Никола и изрече беззвучно с устни името на създанието, а после каза в телефона. Върнала си се. Всъщност, никога не съм се махала. Кискането на древната премина в силно мъркане. Краят е близо. Вие се сражавахте добре, някои дори биха казали смело, но не можете да направите още много. Освен да умрете, разбира се. Няма да се дадем без бой. Не съм и очаквала друго. Но крайният резултат ще е същият. Пак ще умрете. Рано или късно всички ще умрем, древна. Дори и ти. Не мисля. Положила си големи усилия, за да говориш с мен, каза Пернел. Кажи си приказката, за да мога да освободя твоя. Очите й се стрелнаха към торбалана. Твоя пратеник. Този изглежда почти като човек. Слънчевите очила са добър штрих. Уверявам те,
че те не са мои създания. Аз имам по-добър вкус. Както и да е, току-що посях в земята малко драконови зъби, вълшебнице, а ти знаеш какво означава това. В същия този момент те се събират на моста Голден Гейт. Спартите идват. Бастет се засмя, а после линията изштрака и замлъкна. Пернел моментално натисна бутона за повикване и телефонът набра последния входящ номер. Още при първото позвъняване и вдигна леко изненадената Бастет. Ало! Когато всичко това свърши, древна, ще дойда за теб. А ако не съм в състояние да го сторя лично, ще пратя някой друг. Аз съм седма дъщеря на седма дъщеря и бях обучена от самата Медея. Ледено-бялата аура на вълшебницата оформи копринена рукавица около дланта и плъзна по телефона. Не ме е страх от теб, започна Бастет, а после писък на болка отекна по линията и връзката прекъсна. Какво направи? Попита Никола. Пернел свира мена. Вероятно телефонът се е разтопил в ръката й. Тя подхвърли апарата обратно на торбалана, който моментално изчезна в нощта. Вълшебницата се обърна към Прометей и Нитен. Спартите идват насам по моста Голден Гейт. Майстора на меча и аз ще отидем да браним моста, рече Прометей. Ще ви спечелим колкото време можем. Но побързайте. Знаете какви са спартите. Пернел кимна, а в очите й блестяха сълзи. Колко идват? Попита Нитен. 32-ма от най-смъртоносните войни в познатия ни свят. Тя погледна към японския безсмъртен. И не е нужно да изглеждаш толкова доволен. Глава 22. Умът почти не можеше да възприеме размерите на Игдразил. Невъзможно широко, неизмеримо високо, дървото се простираше от земята до небето като една единствена гигантска колона. Корените му потъваха дълбоко в земните недра. Цели екосистеми процъфтяваха върху повърхността на огромното дърво. Клоните и листата му гъмжаха от птици и насекоми, дребни бозайници и гущери. Онези, които живееха на върха на дървото, сред вечните облаци, никога не бяха виждали онези, които живееха близо до корените му, и никой от тях не знаеше за света в тъмната пръст под него, където съществуваше една съвсем различна среда, с бледи слепи твари, пълзящи в огромните тунели, оставени от корените. Безброй поколения бяха живели и умирали върху Ифигдразил. Дървото беше кухо и в дънера му бе разположен преуспяващият град Вакахчан звезда, едно от скритите чудеса на Данноталис. Звезда според една теория в религията на майите Вакахчан се е наричал галактическият център, който е свързан с земята и подземния свят посредством световното дърво. Б. П. Р. Жана д'Арк остави Сен-Жермен да говори с Шекспир и Паламет, а тя самата тръгна с скатах, хващайки приятелката си под ръка. Гранитно-сивите очи на френската безсмъртна шареха от вълнение и леки изпарения от лавендуловата яура се процеждаха от тялото й, образувайки видим облак. През вековете сме преживели много велики приключения, каза тя на английски. Така е, съгласи се сянката. И сме виждали чудеса. Скатах пак кимна. Но при всичките си пътувания, виждала ли си някога подобно нещо? Попита Жана. Ами всъщност, да. Това е вторият Игдразил, в който стъпвам през последната седмица. Има, или по-точно имаше, един далечен потомък на първоначалното дърво малко на север от Сан-Франциско. Беше гигантско, но съвсем не колкото това. Ди го унищожи, добави тя с горчивина. Двете жени вървяха по клон, широк поне 20 метра. Той представляваше едновременно път и мост и се протягаше, без никакви подпори, от единия край на Игдразил до другия, който бе толкова далеч, че се губеше в кълбящата се зелена мъгла във вътрешността на дървото. По неговата дължина бяха разпръснати малки едно- и двоетажни сгради. Слабите мнокожи мъже и жени предлагаха плодове и разноцветни напитки от серги и ярки тенти, наредени пред сградите. Мислиш ли, че живеят тук, на моста? Попита Жана. Определено така изглежда, рече сянката. Чудя се колко ли от тях са се изтърколили сутрин от леглото, излезли са през задната врата и са паднали през ръба. Тя кимна към малките къщурки, построени по самия край на клона. Зад тях имаше само бездънна пропаст. Само ти можеш да си помислиш такова нещо. После Жана спря и внезапно се ухили, осъзнавайки, че Скати бе пуснала една от редките си шеги. Къщите нямаха задни врати. Много смешно. Благодаря. Казах го с сарказъм. Знам. Безсмъртната вдигна глава и погледна нагоре.
Огромният кухдънер се губеше в изумрудените облаци далеч над главите им. Клони кръстосваха въздуха, свързвайки единия край на дървото с другия, а дънерът бе осеян с безчети здотини. Около тези израстъци блещукаха светлини, но едва когато Жана отиде до края на клона и погледна надолу, за да види един от тях отблизо, осъзна, че гледа още домове. Далеч долу, където бе притъмняло от ранната нощ, дънерът блещукаше с хиляди светлинки. Внимавай! Скатах с грабчи колана на французойката, когато тя се наведе още повече. Не сме дошли чак до тук, за да паднеш през ръба. Жана посочи. Там има летящи хора. Сянката кимна. Забелязах. Привързани са към планери. Предполагам, че това е идеалното място за такъв спорт, при идещите отдолу въздушни течения. А забеляза ли също, че всички изглеждат като хора? Добави Жана. Тя понижи глас и мина на провинциалния диалект на източна Франция, първия език, на който бяха разговаряли с сянката. Тук няма кучеглави чудовища. Забелязах, отвърна скатах на същия език. Но не съм изненадана. Хеката винаги е била смятана за един от най-големите благодетели на човечеството. Все така усмихвайки се и сочейки към планерите, Жана продължи. Сигурно забеляза и че Уицила почтли беше облечен в пълна броня. Да. А ти видя ли войските, събиращи се на клоните под нас? Попита скатах. Не съм. Жана се върна до ръба на клона и надникна надолу. На 15 метра под тях, на друг също толкова дебел клон, мъже и жени се строяваха в редици. Тя ги прецени с опитното око на войник. Това ми прилича на цяла рота. 250, може би 300 мъже и жени, каза тихо французойката. Всички са въоръжени простичко, с обикновена броня, кръгли щитове, копия и лъкове. Чу се пукане на кожа и дърво и рояк планери се отделиха от дънера на Игдразил, за да се спуснат и да се присъединят към другите войници. Хе-ме-ме-ме. И всички, които летят, са жени и момичета. Полеки са от мъжете, каза скатах. Цветът на униформите им е същият като на долната страна на планерите. Синьо и бяло, отбеляза Жана. Сянката кимна. Камуфлаж. Всеки, който гледа от земята, трудно ще ги различи на фона на небето. Жана огледа по-добре въздушните войски, когато кацнаха. Някои от тях бяха въоръжени с къси копия за хвърляне, но всички имаха два или повече колчана с стрели и поне един резервен лък. От годините на битки Жана знаеше, че резервните са, в случай че тетивата се скъса. Войникът просто щеше да хвърли лъка и да грабне новия. Не виждам знамена, каза тя тихо. Вероятно защото няма да са им нужни, рече скатах. Знамето е от полза само на бойното поле, когато трябва да различиш приятел от враг. Когато ти се сражаваше с англичаните, оръжията и броните ви много си приличаха, но твоите хора знаеха, че трябва да се съберат при бялото ти знаме. В битка като тази едно знаме само ще се пречка. Обзалагам се, че онзи, срещу когото ще се бият, изглежда по коренно различен начин, от различна раса, с различен цвят, от различен биологичен вид. Тя се усмихна на приятелката си. В такъв случай правилата са далеч по-прости. Всеки, който не изглежда като теб, е твой враг. Значи се подготвят за битка, промърмори Жана, почти на себе си. Мисля, че вече са готови. Зелените очи на скатах заиграха весело. Пристигнахме точно на време за войната. Жана Д'Арко щипа ръката на приятелката си. Не е нужно да изглеждаш толкова доволна. Глава 23. Озирис и Вирджиния Д'Ар станаха на крака, когато Софи и Джош се приближиха. Близнаците бяха облечени в чисти джинси и тениски. Джош беше вързал около кръста си кремав суит черна Джайантс, а Софи носеше черна жилетка върху бялата си тениска. Вирджиния кимна на Софи и се усмихна на Джош. Изглежда, приключенията не са ви се отразили зле. Метна един кос поглед към Озирис. Сигурно си много горд с децата си. Те преживяха толкова много през последните няколко дена. Това би сломило някои по-слаби хора. Двамата си зида винаги сме били много горди с близнаците, отвърна безстрастно Озирис. Денят беше наистина дълъг, каза Софи, кимвайки на възрастните. Усети как в гърдите й се надига една прозявка и преглътна тежко. Капнала съм. Аз пък умирам от глад, рече Джош. Софи извъртя очи. Ти винаги си гладен. Той се ухили. Аз раста. Имам здравословен апетит.
Още докато говореше, една врата се плъзна настрана и се разнесе звук на звънчета. Всички се обърнаха и пред тях се появи Изида. Беше се преоблякла в проста бяла ленена роба, подобна на онези, носени от кралиците на древен Египет. Около главата й имаше тесен златен обръч, а на мишниците и китките й – златни гривни. Златни пръстени блестяха на всеки пръст. Следваха я две от момичетата котки и звънчетата на нозете им подрънкваха при всяко движение. Озирис се поклони. После завъртя глава към близнаците. Трябва да се поклоните, деца. На собствената си майка ли? Попита Джош. Защо? Никога по-рано не сме и се кланяли. Онова беше преди. А това е сега, каза простичко Озирис. Всичко се промени. Аз няма да се поклоня. Изглежда ми прекалено странно, рече твърдо Джош. Софи кимна в знак на съгласие. Древният се обърна към Вирджиния да я реотвори уста да заговори. Безсмъртната срещна погледа му и вдигна ръка. Дори през ум да не ти минава да искаш от мен да се кланям, каза тя. Изида вече бе прекосила двора и спря пред тях. Отвърна на поклона на Озирис с простичко кимване, а после измери с поглед децата. Устните й се присвиха едва-едва в знак на разочарование. Джинси и тениски. Можехте да изберете нещо по-подходящо за това място и време, промърмори тя. Не забравяйте, че когато ни придружавахте при пътуванията ни на земята, винаги гледахме да се обличаме в местни костюми като знак на уважение. В гардероба има ленени ризи и роби. Сигурна съм, че в тях ще ви е по-удобно. На мен така си ми е добре, рече Джош с твърд глас. Погледна към сестра си. А на теб? Тя кимна. И на мен ми е добре. Настъпи неловко мълчание и Изида погледна към Озирис, сякаш очакваше той да каже нещо. Седмицата беше много трудна за Софи и Джош, рече мъжът накрая. Те без съмнение се чувстват по-удобно в собствените си дрехи. В края на краищата точно за това напълнихме гардеробите с тях. Софи и Джош се спогледаха. И двамата осъзнаха, че в този момент бе настъпила някаква значителна промяна в отношенията им с техните родители. Само преди седмица щяха да се върнат в стаите си и да се преоблекат, без да задават въпроси. Сега ще ядем, каза твърдо Изида. Тогава ме извинете, рече Вирджиния. Не искам да ви се натрапвам в този щастлив семейен момент. Сигурна съм, че имате много да наваксвате. Без да се обръща към безсмъртната, все така вперила поглед в близнаците, Изида махна с ръка. Слугите са подготвили стая за теб в другия край на къщата, каза тя. Подуши бързо въздуха. Има топла вода, ако искаш да се изкъпиш, и ще се погрижа да ти приготвят чисти дрехи. Ще пратим храна в стаята ти, добави Озирис с по-мек тон. Усмихна се, опитвайки се да смекчи ефекта от думите и поведението на жена си. Усмивката на Вирджиния бе ледена. Няма нужда. Мисля, че ще си почина малко. Аз също имах доста тежък ден. Може би ще кажете на хората си да не ме безпокоят. Не искам никакви слуги да влизат и да излизат, нито храна или дрехи, благодаря. С тези ми е добре. Просто имам нужда от малко сън за разкрасяване. Никой от слугите няма да смути почивката ти, каза Изида. Ако искаш, може дори да поставим страж на вратата, за да гарантира уединението ти. Смехът на Вирджиния се понесе зад нея, когато тя се обърна и тръгна към къщата. О, това няма да е необходимо. Току виж съм решила, че съм затворничка. А тази мисъл никак не би ми харесала. Глава 24. Цага Глалал крачеше с лекота по вонящите, обвити в мъгла улици. Макар че още бе сравнително рано вечерта, Сан-Франциско беше почти напълно опустял. Спирането на тока бе превърнало вече притихналия град в мъртвило. Първоначалната какофония на алармите, които ехтяха глухо из града, бе започнала да заглъхва с изтощаването на батериите. Воят на сирените на колите на спешните служби звучеше много слаб и далечен, а изострените сетива на Цага Глалал долавяха във въздуха мирис на изгоряла гума и газ. Беше станало някакво произшествие. И то сериозно. Може би повече от едно. Тъмните древни изолираха града. Целият път до Джаксън Стрит беше по нагорнище. После улицата се спусна надолу и отново се издигна. Цага Глалал сви вдясно от Скот Стрит по Бродвай, където от всички дървета капеше вода. Уличните лампи на ъглите не светеха, а светофарите на Гов Стрит премигваха в мътно червено. Единственото осветление идваше от няколкото коли, които още се мъчеха да се движат по улиците.
Навън не с таксита и автобуси пълзяха, обвити в трепкащи глобуси светлина, а полицейските патрулки се промъкваха бавно по улиците и сигналните им лампи святкаха. Полицията използваше високоговорителите си, за да съветва хората да се приберат по домовете и да останат там, докато мъглата се разсее. Бронята на Цага Глалал се приспособи към обкръжението, променяйки цвета си и правейки я почти невидима на фона на нощта. Тя можеше да надуши отвратителния мирис на месо във въздуха и разпозна аурите на Кетцалкоатъл и Бастет. Пернатата змия бе достатъчно опасен, но завръщането на древната богиня бе истински проблем. Това означаваше, че решителният момент наближава. А Бастет, подобно на Ди, не знаеше смисъла на думата Финес. Освен това изпитваше към човечеството единствено презрение. Цага Глалал сви наляво по Хайт Стрит и се затича към Рашън Хил Парк. Преди по-малко от седмица Бастет, Мориган и Ди бяха участвали в нападение срещу новия Игдразил на Хеката в Сенко царството на Милвали. В кратката, ожесточена битка прастарото дърво, израсло от семена, спасени при потъването на Дан от Алис, бе унищожено от Джон Ди с помощта на Ескалибур. Триликата богиня загина заедно с него, отнасяйки със себе си всичките си обширни знания. Ди и Мориган продължиха да преследват близнаците, но Бастет бе изчезнала. Цага Глалал знаеше, че тя има къща в Белер. Когато всичко това свърши, прошепна Цага Глалал във влажния въздух, ако съм още жива, ще сметна за свой дълг да те издира. Подминаваше тенис кортовете, когато три зле облечени фигури с бръснати глави изникнаха в полумрака точно пред нея. Кубинките им с гумени подметки не издаваха никакъв шум върху паважа, докато се приближаваха. Тримата бъбреха развълнувано и звукът бе толкова писклив, че едва се чуваше. От телата им се точеха струйки от сивите им аури, нашарени с лилави нишки. Двама от тях дори не си бяха направили труда да си скрият опашките. Това бяха кукубути, които отиваха да пируват. Мразя кукубутите, промълви Цага Глалал. Гадни, гнусни, миризливи. Тази, която наблюдава, извади копеша си и ги посече беззвучно, оставяйки телата им да се разсипят на прах. Цага Глалал знаеше, че единствената причина коткоглавата богиня да се върне в града е, че искаше да присъства на победата на древните. Съпругът на Цага Глалал, Авраам, неведнъж и бе казвал, че смята Бастет за едно от най-опасните същества, които е срещал някога. Нейната амбиция ще унищожи света, бе предупреждавал той. На върха на хълма Цага Глалал спря. Надясно или направо? Зачуди се тя на глас, опитвайки се да прецени кой е по-прекият път. Вдясно се простираше Ломбард Стрит, известна с 8-те си остри завоя. Можеше да свие натам, но знаеше, че ако продължи направо, може да завие надясно по Джеферсън, което щеше да я отведе право на рибарския кей. Направо. Тя подмина тичешком виещата се улица. Бастет от край време си беше амбициозна и алчна. Двамата с съпруга Ямен Хотеп бяха управлявали Дан от Алис в продължение на векове. Когато промяната започна да обхваща първо Амен Хотеп, а после и Бастет, господаря на Дан от Алис бе слязал от трона, за да предаде властта на сина си Атон. Бастет беше бясна. Тя от десетилетия въртеше зад кулисни машинации, за да е сигурна, че другият и син, нейният любимец Анубис, ще управлява островната империя. Него тя можеше да контролира, докато на Датон нямаше власт. Имате ли дребни, госпожо? От нощния мрак се появиха двама мъже, блестящи от влагата, единият неестествено мършав, с татуирана на ухото му паяжина, а другият по-едър, с широкия граден кош и тесния ханш на културист. Явно се бяха подпирали на една стена на ъгъла на Ломбард и Хайт. Докато се приближаваше Флегбяк, тя забеляза, че лицето на едрия е насинено и издраскано. Нощта не е подходяща за спортуване, рече мършавият. Тази мъгла не е здравословна, изсмя се едрият. Можете да се подхлъзнете. Можете да паднете. Можете да се нараните. Мършавият наблегна на думата нараните. Цага Глалал стисна по-здраво копеша, но можеше да подуши, че тези двамата са хора. Не наруши темпото си и видя, че нещо като тревога пробяга през мръсните очи на по-едрия. О, не, не пак. Прошепна той. Дясното й рамо лучи по-дребния в средата на гърдите. Тя чу как нещо изпука и онзи полетя през пътя и се приземи върху стръмния наклон на Ломбард Стрит. Изквича и се затъркаля надолу по най-кривата улица на света. Левият й крак лучи по-едрия, тъкмо докато трескаво се отдръпваше от пътя й.
нещо в бедрото му изпръщя и той се стовари на земята толкова тежко, че можеше да си счупи и нещо друго. Цагаглалал продължи нататък, без да им обръща повече внимание. Атон си имаше своите недостатъци. Беше го виждала, когато идваше при Аврам. Господарят на Данотализ бе надменен, опасно надменен и импулсивен, но за разлика от много други древни, признаваше, че светът се променя и че ако Данотализ, и дори самите древни, искат да оцелеят, трябва също да се променят. Светът принадлежеше на новите раси и най-вече на хората. Атон работеше заедно с Аврам, Прометей, Уицила Почтли и Хеката, за да подготвят бъдеще, в което древните и хората ще могат да живеят заедно. Хронос им бе показал множество ужасяващи варианти на бъдещето, но бе успял да им покаже и някои чудеса. Цагаглалал живо си спомняше една конкретна възможност. В тази времева линия невероятно напредналата цивилизация на хора и древни бе преоткрила и дори надминала знанията на земните господари. Бяха напуснали пределите на планетата и бяха започнали да колонизират околните светове. Империята на Данотализ не се простираше само върху една планета, а върху цели галактики. А в сърцето на тази огромна галактическа империя стоеше кръглият град Данотализ върху една мъничка синьо-зелена планета в покрайнините на Млечния път. Златен век, беше казал Авраам, несъзнателно потупвайки по кожата си, която още тогава започваше да се нашарва с твърдо злато. За съжаление никога няма да се сбъдне, беше се изкискал Хронос. Това е просто една сянка на онова, което може да стане. А защо не? Бе попитал Аврам. Защото Бастет и другите като нея, които живеят в тъмното минало, няма да го позволят. Те вярват, че като даваме сила на хората, ще станем по-слаби. Тъмни древни, бе промърморил Аврам. Тогава Цагаглалал за първи път чу това название. Сянка плъзна от парка вляво и се разстла по улицата. Тя шаваше и растеше, и водни капчици блестяха върху мръсна черна козина и дългите виещи се опашки. Устата на Цагаглалал се сви от погнуса. Тя нямаше определено отношение към плъховете, но тези явно бяха под контрола на някой тъмен древен. Цагаглалал нагази в пъплещата маса и гадинките моментално се скупчиха около нея, мъчейки се да се покатерят по краката й, но не можеха да се заловят за бронята. Зъби стържеха по металните и подбедреници като ногти по черна дъска. Аурата на Цагаглалал лумна в ослепително бяло. Запулсира около тялото и в концентрични кръгове и плъховете се превърнаха в червено-черна пепел, която се заиздига спираловидно в мъглата. Внезапният изблик на сила също така разкъса контролиращата магия и оцелелите гризачи изчезнаха с писукане в канавките. Без да нарушава крачка, Цагаглалал се обърна надясно и продължи по улицата, насочвайки се към водата. Данотализ можеше да поеме по пътя към Златния век, но алчността на Бастет бе по-силна от всякакъв здрав разум. И в една ужасна вечер Анубис и Отриатан повдигнаха бунт и затвориха Атон. Господарят на Данотализ бе обвинен, че е заговорничил да унищожи островната империя. Цагаглалал внезапно се закова по средата на Джеферсън и отметна глава назад. Във въздуха се бе появил нов мирис. Дъх на нещо древно и ужасяващо се носеше от към лявото й рамо. Тя завъртя глава, идваше от към моста Голден Гейт. На души изгорял емайл, гниеща земя и кръв, и непогрешимата воня на дракон. Спарти, каза тя с погнуса. Инстинктивно разбра, че това бе причината за връщането на Бастет. Какво да правя? Запита се на глас. Семейство Фламел имаха нужда от помощта й, за да задържат чудовищата на острова, но заплахата на моста бе по-непосредствена. Ако спартите влезеха в града, щеше да настъпи хаос. Беше ги виждала в действие и преди. Всеки от тях щеше да убие стотици, дори хиляди, хора, а онези, които създанията не изядяха, щяха да се върнат към някакво подобие на живот като зомбита и да се клатушкат още 24 часа, преди телата им да се разпаднат. Бедните твари бяха безобидни, но видът им беше стряскащ и крайно ужасяващ. Всичко щеше да бъде загубено. С натежало сърце Цагаглалал се обърна към моста Голден Гейт. Не можеше да направи нищо, за да помогне на двамата Фламел. Те трябваше да се оправят сами. Глава 25. Колко още остават? Изпъшка Ди. Безсмъртният беше започнал добре, но бе успял да изкачи само 50 стъпала, преди да спре, дишайки тежко, с разтоптяно сърце. Гласът на Маратюл отекна от каменните стени. Общо са 248 отдолу догоре. Остават ти около 200.
248. Едно от недостижимите числа звезда. Защо ли не се изненадвам? Звезда недостижими се наричат целите положителни числа, които не могат да бъдат изразени като сума от всичките делители на някое цяло положително число. Б. П. Р. Трябва да продължаваме, докторе. Аз трябва да си поема дъх, изпъшка Ди. Нямаме време. Остави ме да си почина. Освен ако не искаш да пукна тук, на тези стъпала. Не, докторе, няма да те оставя да умреш още. Маретио протегна ръка. Дай да ти помогна. Защо? Ди се отпусна на гладките кристални стъпала и вдигна поглед към сините очи на Маретио. Щом знаеш кой съм, значи знаеш и какъв съм, какво съм направил. Защо ми помагаш? Защото всички имаме роля в спасяването на света. Дори аз ли? Особено ти. Маретио помъкна Ди по оставащите 200 стъпала. Английският безсмъртен бе приметнал ръка през рамото на мъжа и бе притиснал глава към гърдите му. Не чуваше сърцебиене и докато се изкачваха все по-нагоре, осъзна, че Маретио не се задъхва от усилието. Той изобщо не дишаше. Високият синеок мъж припкаше леко нагоре по стълбите. На някои места стената бе прозрачна и Ди можеше да зърне сивия океан, изпъстрен с бяла пяна. Огромни вълни се блъскаха в каменист бряг, очертавайки с водните си пръски един град. В морето гигантски синьо, зелени айсберги се разбиваха в невидими скали. Докато се изкачваха, Ди забеляза, че някои стъпала изпускат странни миризми или проблясват в чудати цветове, когато минават по тях. Други трептяха в музикални ноти или пък температурата рязко се покачваше и спадаше. През Сенко царства ли минаваме? Попита Ди. Много си проницателен. Страшно бих искал да изследвам това място, прошепна Ди. Не, докторе, не би, рече убедено Маретю. Тази кула е построена върху пресечната точка на дозина лей, линии, на място, където се пресичат поне толкова Сенко царства. Някои от тези стъпала ни въвеждат и извеждат от някои от най-лошите светове, създавани някога. Ако се задържиш прекалено дълго на едно стъпало, не се знае къде можеш да се озовеш. Или какво можеш да привлечеш. Да, но помисли си за приключението. Има приключения, които не си заслужава да преживееш. Ди погледна в очите на Маретю. Доколкото разбирам, ти си преживял някои такива? Да. Така ли загуби ръката си? Чакай да позная, някое гладно чудовище я е отхапало, а после Авраам ти е направил тази кука. Не, докторе. Бъркаш ужасно. Маретио се засмя и в този миг звучеше като много млад. Освен това мисля, че ако Авраам ми беше направил заместител, щях да го помоля за нещо с по-ръкоподобна форма, което да ми е по-полезно. Той прокара куката по кристалната стена и върху тях се посипаха дългоцветни искри. Металният полукръг лумна в светлина, оживял от мистични символи. В началото я мразех, призна мъжът. А сега? Попита Ди. Сега тя е част от мен. И аз съм част от нея. Двамата заедно променихме света. Маретио се промуши през тесен правоъгълен отвор и остави стария Ди да седне върху плоския покрив на кристалната кула. От тук мога да видя света. Авраам Мага отстъпи от един тумбест, цилиндричен телескоп и се извъртя, така че само едната му страна да е обърната към Маретио и Ди. Елате да погледнете. Моля те, дай ми минутка да се съвзема. Докторът протегна крака и се отпусна назад, облягайки се на скованите си ръце. Взря се нагоре към високата русокоса фигура, увитав на метало от блестящо златно фолио. През всичките дълги години на живота си винаги съм те смятал за легенда, прошепна той. Изобщо не съм си представил, че си истински. Разочарован съм, докторе. Авраам кимна лекичко с глава и се изсмя тихо. Знаеш, че в сърцето на всяка легенда има зрънца истина. Цял живот си си имал вземане-даване с чудовища. Общувал си с същества, които са били почитани като богове, и си се сражавал редом с кошмари. И въпреки това ме смяташ за легенда? Всеки обича да вярва в някоя и друга легенда. Ди протегна ръка нагоре и Маретио му помогна да се изправи. Стояха върху плоска кръгла площадка на върха на кристалната кула. Духаше силен и остър вятър, напоен с дъх на сол и морски пръски и пълен с малки, жилещи късчета лед. За мен е истинска чест да се срещна с теб. Ди пристъпи напред и протегна ръка, но Маретио нежно я бутна надолу и поклати лекичко глава. Мага няма да се ръкува с теб, докторе.
Авраам отстъпи от телескопа. Ела да погледнеш. Инструментът бе направен от нещо, което приличаше на плътен кристал с кремав цвят. Повърхността му бе разделена на фасетки. Тънки сребърни обръчи опасваха тръбата, а когато Динът зърна в окуляра, откри, че той трепти и прелива като живак. Маретю го донесе от едно от пътуванията си, рече Авраам. Гласът му излизаше трудно, сякаш всяка дума изискваше голямо усилие. Не иска да ми каже къде го е намерил, но подозирам, че е творение на архонтите, а не на земните господари. Техните артефакти са с доста грубоват дизайн. Докато в този има някаква изящност. Не виждам нищо, каза Ди. Трябва ли да се фокусира? Помисли си за някого, рече Авраам. За някого, когато познаваш добре. Бих казал някого, когато обичаш, но осъзнавам, че в твоя случай трудно ще се намери такъв. Ди погледна в телескопа. Софи и Джош, седящи на кръгла маса, отрупана с храна. Срещу тях бяха Езида и Озирис. Той дръпна рязко глава назад, а после пак се наведе към окуляра. Вирджиния Дър, в свободна бяла роба и сламена шапка, върви по улици, гъмжащи от дребни, мургави хора. Червено океан пув черни брони я наблюдават от сенките. Невероятно, каза Ди, вдигайки поглед. Това е като ясновидско кълбо. Само хора в това сенко царство ли може да вижда? Ако го нахраниш с кръв и болка, ще ти покаже други времена и други места, прошепна Авраам. Аз не го храня. Ти обаче го храниш. Ди се извъртя, за да се вгледа в Маретю. Понякога, призна мъжът. Някаква тъга премина през очите му. Има някои хора, които искам да държа под око. Страшно бих искал да имам нещо такова. Мога да му измисля хиляди приложения. Маретю поклати глава. То щеше да те унищожи, докторе. Съмнявам се. Понякога, като погледнеш в телескопа, откриваш, че оттам те гледа нещо. Нещо гладно. Ди сви рамена. Както ти самият каза, виждал съм чудовища и преди. А и те не могат да ти причинят кой знае какво от другата страна на телескоп. Те не винаги са от другата страна на телескопа, рече Авраам. Понякога минават през него. Мага се извърна, за да може безсмъртният да види цялото му тяло. Лявата страна на лицето му, от челото до брадичката и от носа до ухото, представляваше твърда златна маска. Само окото му оставаше незасегнато, макар че бялото бе станало бледо минзухарено и златни нишки се виеха през сивия ирис. Горните и долните зъби от лявата страна на лицето му бяха от чисто злато, а лявата му ръка бе покрита с нещо, което приличаше на златна ръкавица. Промяната, ахна Ди. Впечатлен съм. Малцина хора от твоето време изобщо знаят за нея. Аз не съм обикновен човек. Виждам, че си надменен както винаги, докторе. Авраам се обърна пак към телескопа и долепи здравото си око към окуляра. Ди изведнъж усети, че се чуди кого ли гледа Авраам. Рано или късно промяната изкривява всички ни. А някой, като твоята приятелка Бастет, превръща в чудовища. Всяка промяна уникална ли е? Да, специфична за дадената личност. Промените може да си приличат, но няма две еднакви. Ди докоцука, за да застане до Авраам, и се взря внимателно в ръката му. Може ли? Попита той. Главата на мага помръдна лекичко. Ди допря показалец до рамото на Авраам и натисна. Беше твърдо. После почука по него с кокълчетата си. Той издаде глух звук. Аурата се втвърдява върху кожата ми. Видях нещо подобно в една пещера под Париж. Зефания взе идеята за наказанието на Марс от моята промяна. И не е обратимо. Не. Поколения от древни и велики древни са се опитвали да обърнат процеса. Понякога има малък успех, но никога за постоянно. Авраам отстъпи от телескопа и се завъртя бавно с лице към Ди. Какво да правя с теб, докторе? Наблюдавал съм човешкия свят в продължение на поколения. Виждал съм герои и злодей. Изучавал съм семейства и отделни личности, проследявал съм цели родословия в течение на безброй векове. Разбирам хората, знам какво ги движи, какво ги мотивира. Знам как и защо обичат и от какво се страхуват. Но ти... Ти си загадка. Ди хвърли бърз поглед към Маретю. Това хубаво ли е или лошо? Авраам отиде до ръба на кулата и се взря към далечния град. Нямаш представа колко малко оставаше да те унищожим, продължи той.
Хронос предложи да прати Маретю назад във времето, за да убие най-далечния ти предшественик и да заличи целия ти род. Радвам се, че не си го направил, промърмори Ди, кимвайки на Маретю. Не дай да благодариш на мен. Аз исках да го направя. Тихи стъпки отекнаха по стълбите и Ди се обърна точно когато на площадката се появи красива млада сивоока жена. Тя не обърна внимание на магиосника, усмихна се на Маретю, а после наметна дебел плащ с качулка върху рамената на Авраам. Взря се в Ди. Аз също исках да го направя. Това е жена ми, цага Глалал. Ди се поклони леко. За мен е чест. Няма защо, сопна се тя. С най-голямо удоволствие бих те бутнала от тази кула. Тя издърпа внимателно мъжа си от края на площадката, а после го заобиколи и застана пред него, така че той да я вижда. Моментът почти настъпи. Знам. Слизай. Приготви се. Аз почти приключих с доктора. Цага Глалал мина бързешком по край Ди и изчезна по стълбите. Тя ще те мрази в продължение на хилядолетия. Авраам протегна ръка. Дай ми моята книга, докторе. Ди се поколеба. Дясната страна на лицето на Авраам се изкриви в зловеща усмивка. Човек трябва да е много тъп, за да си помисли да направи някаква глупост сега. Или още по-зле, да се опита да преговаря. Докторът мръкна под ризата си. На връв, окачена около врата му, висеше мека кожена торбичка. Той я дръпна и връвта се скъса. Джош носи страниците, които откъсна от сборника, по подобен начин, каза Маретю. Знам. Току-що го разбрах. Не мога да повярвам, че през цялото това време са били у него. Бяха толкова наблизо, само да ми ги беше дал, всичко щеше да е толкова различно. Ди въздъхна. Животът ти е пълен с разочарования, рече Маретю. Това сарказъм ли е? Попита Ди. Да. Изпитал съм немалко разочарования, призна магиосника. Бръкна в торбичката и извади малката, обкована с метал, книга. Прекарах целия си живот в преследване на тази книга. През вековете неведнъж бях на косъм да я получа. Но от мига, в който тя най-сетне попадна в ръцете ми, всичко се промени. Това трябваше да е най-големият ми триумф. Той поклати леко глава. Вместо това всичко тръгна на зле. Маретю пристъпи напред и взе книгата от ръцете на стареца. Сложи я върху куката си и отгърна корицата. По куката му моментално заплъмтя жълто, бял огън, свърчащи струи закапаха по камъните, сипейки искри като фойерверки. Истинска е, обяви той. С почти болезнено усилие Авраам вдигна златната си ръка и я отпусна върху рамото на Ди. Докторе, някога не си ли се питал защо все не успяваше да настигнеш семейство Фламел, защо те винаги се измъкваха малко преди твоето пристигане? Разбира се. Винаги съм смятал, че имат късмет. Започна той. После поклати глава. Но ничий късмет не продължава толкова дълго, нали? Маретю захлопна книгата. Огънят върху куката му угасна. От теб никога не се е очаквало да откриеш семейство Фламел и сборника. До миналата седмица, разбира се, когато някой ти се обади, за да ти каже адреса на книжарницата в Сан-Франциско. Това сте били вие. Прошепна Ди, местейки поглед от Маретю към Авраам. Мислех, че работя за Езида и Озирис. Сините очи на смъртта се присвиха насмешливо. Така е, но понякога ти, и те, работите за мен. Глава 26. Когато бе много малък, Джош страдаше от поредица странни и ужасни кошмари. Сънуваше, че стои до спящото си тяло и го гледа отгоре. Понякога седеше на края на леглото и се взираше в себе си, но често плуваше под тавана и се наблюдаваше оттам. Нито веднъж не изпита чувството, че се намира в някаква опасност, но въпреки това смущаващите образи го караха да се буди с писъци. След тези сънища винаги му бе трудно да заспи отново. Като порасна, сънищата почти изчезнаха. В периоди на силен стрес, обикновено около времето на класните работи, се връщаха, но вече бяха загубили способността си да го плашат. Сега не бяха нищо повече от странни образи. Понякога, докато се рееше в тази сумрачна зона между съня и будното състояние, улавяше някакъв бегъл проблясък от онзи стар сън и за миг откриваше, че стои извън тялото си и се гледа как спи. Един ден, докато сърфираше из интернет, случайно откри, че за това си има термин – извънтелесно преживяване. В момента му се струваше, че изпитва такова. Беше точно като в някой от сънищата му. Гледаше се как седи на една маса с родителите си и сестра си.
Всичко беше нормално. В чинията пред него имаше плодове, а до тях чаша портокалов сок. По средата на масата имаше големи купи с салата и две кани с вода, едната с лед за баща му и Софи, а другата без лед, както я предпочитаха той и майка му. Всичко беше толкова познато. Само дето беше погрешно. Мъжът и жената, които седяха на масата, изглеждаха като родителите му, Ричард и Сара Нюман. Имаха същия цвят на очите, същите черти на лицата, същите бръчки в ъгълчетата на устите и очите. Мъжът, който приличаше на баща му, дори имаше тънък белек с формата на полумесец върху бръснатата си глава, блед полукръг, изпъкващ на фона на загорялата му кожа. Но това не бяха родителите му. Жената, която приличаше на майка му, носеше одеждите и украшенията на древен Египет. В това нямаше нищо нередно. Когато ходиха в Египет преди няколко години, тя носеше подобни дрехи на лодката, с която се бяха спуснали по Нил. Но ногтите и на жената, и на мъжа бяха боядисани в черно. Това беше странно, той никога не бе виждал баща си да си боядисва ногтите, а и черното не бе цвят, който майка му би избрала. Когато тези хора се усмихнеха, зъбите им изглеждаха прекалено дълги и макар че не ги бе разгледал отблизо и не можеше да е сигурен, му се стори, че езиците им не са розови, а тъмно лилави. Такова нещо не бе виждал никъде. А като погледнеше сега, дори храната и самата маса не му се струваха съвсем истински. Масата представляваше кръг от злато и сребро, увити едно около друго като символа на Иньян. Той и Озирис седяха един до друг от към златната страна, докато сестра му Изида седяха от към сребърната. Джош. Чиниите пред него бяха златни, отрупани с смайващо многообразие от плодове, но при внимателен оглед той можеше да разпознае само няколко от тях. А чашата с сок беше от чисто злато. И сестра му. Джош погледна през масата към Софи. Близначката му се взираше надолу към сребърната чиния, отрупана с череши и грозде, твърде едри, за да са естествени. Сребърната и чаша бе пълна до ръба с вода, а тъпият нож и двузъбата вилица също бяха от сребро. Тя го забеляза, че я гледа, и вдигна глава, и в този миг той видя в очите и същото объркване. Джош. Джош усети как светът се изплъзва и размества отново и осъзна, че това не е сън. Сърцето му заблъска болезнено и той усети как дробовете му се свиват. Подсъзнанието му съобщаваше нещо важно. Само че още не бе сигурен какво. Джош. Гласът на Изида бе рязък. Той си пое дълбок треперлив дъх и усети как светът помръдва и се намества. Огледа се и видя, че всички го зяпат. Разкърши рамена и завъртя глава насам натам. Руменина изби по бузите му. Съжалявам, май се отнесох за момент. Може дори да съм задрямал. Той се обърна да погледне към баща си. Как го беше нарекал веднъж? Озирис се взря в него за един дълъг миг. Ах, да, сега си спомних, микросън. Сигурно съм имал микросън. Съсредоточи се, Джош, сопна се Изида. Това е важно. Той се канеше също да и се сопне, когато усети как кръкът на сестра му побутва неговия. Вдиша дълбоко. Разбира се. Съжалявам, Изи. Съжалявам, мамо. Предполагам, че просто сме уморени от всичко, което се случи. Аз поне съм. Аз също. Ножко ни дойде, рече Софи. Набоде на вилицата си едно гигантско гроздово зърно и го лапна, после пресуши чашата си. Веднага, що ме остави на масата, една от жените котки се появи безшумно до нея и я напълни отново. Навярно бихме могли да поспим малко. Предложи Джош. Опасявам се, че това ще трябва да почака. Програмата ни претърпя дребни промени, рече Озирис. Яще, възстановете си енергията. Предстои ви дълга нощ. Джош погледна към сестра си и веждите му се повдигнаха едва-едва в безмълвен въпрос. Тя поклати глава. Вече знаете, че притежавате необикновени сили, каза Изида. Обърна се да погледне първо към Софи, а после през масата към Джош. Няма нужда да ви казвам, че и двамата сте забележителни личности. Само за една седмица бяхте пробудени и обучени в повечето стихийни магии. За една седмица, каза тя на съпруга си, клатайки глава. Това е наистина изумително. Обикновено този процес отнема десетилетия, съгласи се Озирис. Защо вие не ни пробудихте? Попита Софи, а после моментално отговори на собствения си въпрос, без да е нужно да прибягва към спомените на вещицата. Защото не можете. Усмивката на Озирис бе ледена.
Ние притежаваме други умения, Софи, но не сме способни да стимулираме процеса на пробуждане. Значи това не е семейна черта. Попита Джош объркано. Не е точно семейна. Но определено е кланова, рече Озирис. Ние роднини ли сме на онези древни? Онези, които ни пробудиха, които ни обучиха, Хеката и Марс, Прометей, Гилгамеш, Сен-Жермен и вещицата? Попита Софи. Далечни, промърмори Озирис. Но те не са ви приятели, нали? Думите на Джош прозвучаха по-скоро като твърдение, отколкото като въпрос. Изида и Озирис поклатиха едновременно глави. Не са. Всичко, което се бе случило през последните няколко дни, изведнъж започна да придобива смисъл. След като никой не е знаел, че имате роднинска връзка с нас, вие някак си сте накарали враговете си да ни пробудят и да ни обучат, мислейки, че работят срещу вас, промълви той почти на себе си. Да, и сме доста горди с тази стратегия. Изида се усмихна на своя съпруг. Страхотно, промърмори Джош. Благодаря, каза Озирис. Виждам, че всички тези уроци по шах, които ти давах, не са отишли на вятъра. Джош наведе глава и се зае съсредоточено да побутва храната в чинията си насам натам. Мислеше трескаво, припомняйки си хиляди дребни детайли от миналото. Изведнъж те придобиваха ново значение. Накрая набоде едно парче портокал и го пъхна в устата си. Значи всичко, което се случи през последната седмица. Не говори с пълна уста. Смъмри го, Изида. Съжалявам, мамо. Съжалявам, Изида, поправи се той умишлено. Преглътна тежко. Значи вие стоите зад всичко, което се случи през последната седмица? Не само през последната седмица, каза Озирис. През последните 15 години от живота ви и през 10 хиляди години преди това. Още от мига на вашето раждане ние ви подготвяме за това, за вашата съдба. Преподавахме ви история и митология, така че когато откриете истината, тя да не ви се стори толкова ужасяваща, а също и за да познавате до някъде личностите и създанията, които ще срещнете. Дори настояхме да тренирате бойни изкуства, за да можете да се защитавате. Близнаците кимнаха. Никой от двама им не искаше да ходи на таекуондо, но родителите им бяха настояли и независимо в кой град живееха и в кое училище учеха, винаги ги записваха в някой доджанг, за да продължат обучението си. Ние ви показахме света, каза Изида. Срещнахме ви с други култури, така че когато дойдете тук, да не бъдете толкова шокирани. Озирис се наведе напред. А после, когато всичко беше подготвено, когато и двамата бяхте толкова готови, колкото е възможно, ти предложих да се пробваш за онази работа в книжарницата на Фламел. Джош премигна изненадено, а после се намръщи, спомняйки си. Баща му беше показал обява в университетския вестник. Търси се помощник за книжарница. Не търсим читатели, търсим работници. Аз не исках да ходя, прошепна момчето. Аз ти казах, че съм работил в книжарница, когато бях на твоята възраст. Ти написа писмото и автобиографията, но така и не ги прати. Аз ги пратих, каза Изида. И 2 дни по-късно те поканиха на интервю. Знаели сте къде се крият семейство Фламел? Попита Софи. Винаги сме знаели къде са. Полагахме големи усилия да държим под око сборника. И сте знаели, че когато ме видят, ще познаят, че съм злато, прошепна Джош. И че Софи е сребро. Усмивката на Изида беше язвителна. Тези надменни глупаци Фламел търсят златни и сребърни близнаци в продължение на векове. Ние просто им дадохме онова, което искат. Озирис кимна. Алхимика и жена му започнаха да вярват, че са далеч по-важни в голямата схема на нещата, отколкото са всъщност. Те бяха пионки. Също като ди и останалите човеци. Ами ние? Попита Софи. Ние също ли сме пионки? Погледна към брат си и го видя да кима. Вие сте злато и сребро, каза тихо Озирис. Да, ние ви манипулирахме, но не за да ви използваме като пионки, а за да ви защитим. Всичко, което сторихме, бе в името на вашата безопасност, настоя той. Вие сте като царя и царицата на шахматната дъска. В този момент, на това време и място, сте най-ценните и важни хора на света. Изида се приведе напред и металните игривни звъннаха върху сребърната маса. Нищо от това не беше случайно, бяха нужни хилядолетия на внимателно планиране, за да осигурим протичането на точно тази поредица от събития. Планирали сте всичко? Попита Софи.
С всяко ново разкритие гаденето в стомаха й се усилваше. Дори лошите моменти. Имаше ли лоши моменти? Попита Езида. Погледна към съпруга си и той поклати глава. За какво говориш? Мисля, че тя има предвид моментите, в които едва не бяхме убити, отвърна Джош вместо близначката си. Мен за малко да ме изяде Нитхьок в Париж. Езида махна с покритата си с пръстени ръка, сякаш Париж не означаваше нищо. Ти никога не си бил в чак такава опасност, Джош, каза тя. Намираше се в компанията на някои от най-великите войни на всички поколения. Те защитаваха. Аз се бих срещу дисите, каза Софи. Нямаше намерение да подмине въпроса тако така. Останах с впечатлението, че те полагат големи усилия да ме убият. А да не забравяме и процеса на пробуждане, добави Джош. Изида се засмя тихо и мелодично, но прозвуча странно фалшиво и заучено. Това никога не е представлявало заплаха за вас. Вие сте злато и сребро, каза тя. Истинско злато, чисто сребро. Пробуждането вреди само на нечистите. Ами нападението на немъртвите в Охай. Продължи Джош. Изида пак опита да се засмее. Смехът ѝ отново прозвуча фалшиво. Ди не беше достатъчно могъщ, за да ги поддържа дълго. Вие ги унищожихте минути преди да се разпаднат сами. Ами коат ли кое? Попита Софи. Тя беше готова да изяде Джош. Освен това едва успях да избягам от горящата сграда, добави брати. А да не забравяме и онази твар с рогата в Лондон. Стига. Изида плесна с ръце и от пръстените и изскочиха искри, когато се удариха един в друг. Всичко това беше планирано. Включително предателството на Ди към вас ли? Попита предизвикателно Софи. Защото останах с ясното впечатление, че това не влизаше в плановете ви. На масата се възцари мълчание. Джош се взря внимателно в близначката си. Ди започна да действа независимо, нали? Попита тя. Той не беше сигурен в това, преди Софи да го изрече на глас. Тя кимна. Дошло му е до гуша да бъде слуга, нали? Искал е да стане господар. Озирис вдигна ръка. Никой план не е безупречен. Винаги ще има някакви дребни непредвидени фактори. Променливи. Към края Ди се превърна в променлива. Той пусна една усмивка и подобно на смеха на жена му, тя бе заучена и фалшива. Това обаче се компенсира от факта, че е бил верен слуга в продължение на векове. Но той беше ваш пратеник на земята, възрази Джош. Това не е дребен фактор. Това е доста голяма грешка. Стига, сопна се Озирис. Той вече си плати. Както става с всички, които ни се противопоставят. Ди не беше първият ни слуга, няма да е и последният. Всъщност, мисля, че госпожица Дайер вече е на път да го замени. Направих и предложение, което на практика не би могла да отхвърли. И тя прие ли го? Попита Джош. Да. Джош не можа да повярва на древния. Вирджиния Дайер? Да стане слугиня на Езида и Озирис? Или на когото и да било? Мисля, ще откриете, че Вирджиния Дайер не е Джон Ди, каза той тихо. Знам я каква е, изръмжа Озирис. Изида се протегна и докосна ръката на съпруга си, за да го спре, преди да е казал още нещо. Джош е прав. Тя изгледа внимателно Озирис. Дайер е опасна. А флейтата я прави. Неконтролируема. Мисля, че трябва да оттеглиш предложението си. Лесно можем да си намерим друг човешки слуга. Разбира се, съгласи се той веднага. Но какво ще правите с нея? Попита Софи. Зависи, рече Изида. От какво? Настоя Софи. В дълбините на ума й затрепкаха мисли и изведнъж се появи образът на Вирджиния, която пада от голяма височина в бълбукащия кратер на вулкан. От това дали е склонна да ни сътрудничи? А ако не е? Попита Джош. Този път усмивката, която разтегли устните на Озирис, бе истинска. Ще я хвърлим във вулкана, както правим с всички предатели и престъпници. Тишината, възцарила се около масата, бе прекъсната от отварянето на една врата. Появи се червено Оканпо. Една от жените котки отиде с тихи стъпки до чудовищното създание и се изправи на пръсти, за да доближи глава до неговата. Не разговаряха на глас, но слабичкото създание изведнъж се извърна и се втурна обратно към масата, махайки развълнувано с опашка. Изида и Озирис се изправиха. Джош се наведе през масата към сестра си. Басловя, че Вирджиния е изчезнала. Софи кимна.
Озирис и Изида изслушаха доклада на слугинята и в миг, щом тя свърши, Озирис се обърна и се отдалечи забързано. Изида се завъртя към тях. Изглежда, госпожица да е решила, че все пак няма нужда от сън, каза тя. Но не се тревожете, ще я намерим. Дори дете би могло да проследи вонята и през града. А сега вървете да се облечете. Този път както се полага. В дрехи, подходящи за това време и място. Джош отвори уста да протестира. Изида вдигна ръка. Без спорове, Джош. Ще откриеш в стаята си комплект златна броня, а ти, Софи, сребърна. Облечете ги. Защо? Попита Джош. Ще бъдете представени пред управляващия съвет на Дан Оталис още тази вечер. Софи стрелна брат си с поглед. За какво е това бързане? Попита тя. Изглежда, че Дан Оталис се нуждае от владетел. Предишният владетел, Атон, строго погледнато той е настоящ владетел, докато не бъде хвърлен във вулкана, е бил свален от поста си. Бастет е решила да се прави на умна и е действала, докато ни няма. Ще представи сина си Анубис пред съвета и ще твърди, че той е законният наследник на Аменхотел и следващ владетел на острова. Устата на Изида се изкриви в грозна усмивка. Тя си мисли, че ще я подкрепим. Разбира се, не знае, че разполагаме с вас, истинските наследници на Дан Оталис. Софи поклати глава. Нямам представа за какво говориш. Вие двамата, златото и среброто, сте законните владетели на Дан Оталис. Изида се приведе напред, облъхвайки ги с аромат на канела. След час управляващият съвет ще ви признае. Утре при зори ще бъдете коронясани за владетели на най-великата империя, съществувала някога на земята. Софи отстъпи от жената, която приличаше на майка й. Клатеше глава. Не, това не е вярно. Не може да е вярно. Намръщи се, когато спомените на вещицата затанцуваха в главата й. Не, това се случи предишния път. Случи се негов вариант, каза бързо Изида. Аз бях в онзи времеви поток и видях всичко. Видях как близнаците се бият и Дан Оталис потъва. Я чакай малко. Кои близнаци? Попита Джош. Ние, рече горчиво Софи. Ние ли? В различен времеви поток сме се били помежду си. Винаги е имало само един комплект истински близнаци, ние. Ние сме оригиналните близнаци от легендата. Джош усети как светът се размества и завърта около него. Главата му затуптя. Чакай, чакай. Ние сме оригиналните близнаци. Първите злато и сребро. Да, каза Изида. И в друг времеви поток сме се били. Какво е станало тогава? Той отчаяно се опита да си спомни от къслечните разкрития от последните дни. Какво е станало с нас, Софи? Отговори Изида. В другия времеви поток близнаците се биха върху пирамидата на Слънцето. Умряха там, а Дан Оталис потъна, рече тя студено. Това няма да се повтори. Този времеви поток е една от редките благоприятни нишки, онези моменти във времето, когато бъдещето още не е сигурно. Има прозорец, малък прозорец, в който можем да променим всичко. Няма да повторим допуснатите грешки. Вие сте близнаците от оригиналната легенда, създадени от баща ви и мен. Един да спаси света и един да го унищожи. Кой го спасява и кой го унищожава? Попита Джош. Не знаете ли? Това не се отнася за вас като отделни личности, а за света, обясни Изида. Заедно вие ще спасите един свят, Дан Оталис. Но само като унищожим друг свят, земята, прошепна Софи. Всичко си има цена. Сега вървете да се облечете. Ще потеглим веднага, щом баща ви се върне. Изида тръгна да се отдалечава, после спря и погледна през рамо. Преди седмица вие не бяхте нищо повече от обикновени тинейджери. Сега сте на ръба да станете богове. Силите ви ще бъдат безгранични. Аз не искам да бъда бог, извика непокорно след нея Софи. Вратата се затръшна, оставяйки близнаците сами в градината. Двамата стояха мълчаливо дълго време, опитвайки се да осмислят всичко, което бяха узнали. Когато накрая Джош се обърна да погледне към сестра си, тя плачеше безшумно, големи сълзи се търкаляха по бузите й. Хей, хей, хей! Започна той. Всичко ще се оправи. Ще бъдем добре. Няма. Сопна се тя. Джош, аз не плача, защото съм тъжна. Плача, защото в момента съм толкова бясна. Те. Момичето посочи към затворената врата. Те, които и да са, си мислят, че са предвидили всичко,
че ние сме просто фигурки, които могат да местят по голямата си космическа дъска и нещата ще станат точно както са ги планирали. Мислят си, че ние ще се съгласим с всичко, без да задаваме никакви въпроси и просто ще правим каквото ни кажат, като добри деца. Мислят, че ще унищожим Земята. Тя поклати глава и градината се изпълни с ароматна ванилия. А това няма да стане. Няма ли? Попита Джош. Много му харесваше, когато сестра му бе бясна. Не, ако сме легендарните близнаци, каза тя твърдо. Не искам да се бия с теб, Софи, каза бързо Джош. Пристъпи от крак на крак. През последните няколко дни. Не знаех какво става. Ди. Ами, Ди ме обърка. Но ти ми липсваше. Наистина ми липсваше. Знам. Софи се усмихна през сълзи. Нямаш представа какво направих, за да се върна при теб. Последваме до Алкатрас, като за начало. Как успя? Трудно е за обясняване. А, впрочем, напомни ми да ти разкажа за Лейла Агнес. Джош премигна. Предполагам, че тя не е Лейла Агнес. О, мисля, че е. Но е и нещо много, много повече. Научи ме, че всички магии са равни и никоя не е по-могъща от останалите. Вирджиния ме обучи на въздушна магия, рече срамежливо Джош. Харесваш я, нали? Не е лоша. Наистина я харесваш. Усмивката на Софи помръкна. Иска ми се тя да беше тук сега. Иска ми се тук да имаше някой, който да ни посъветва как да постъпим. Не ни е нужен никой, сестричке, каза Джош. Никога не сме се нуждаели от други хора. Ще направим онова, което смятаме за правилно. Не онова, което Изида и Озирис искат или смятат, че могат да ни принудят да сторим. Ние сме могъщи, може би по-могъщи, отколкото си мислят. Софи кимна в знак на съгласие. Как ни нарече Озирис, най-важните хора на света на това време и място? О, аз мисля, че сме още по-важни, ухили се Джош. Мисля, че сме една от променливите, които те са забравили да вземат предвид. Променливи и неконтролируеми. Глава 27. Били хлапето следваше Макиавели и черния ястреб по тесния тунел. Мръсно бялата светлина на едно сияещо кълбо от енергия трепкаше по мокрите стени и капеше от тавана. Въздухът вонеше на мъртва риба и гниещи водорасли. Това е отвратително, промърмори Били. Склонен съм да се съглася с теб, рече Макиавели. Но съм бил и на по-лоши места. Напомня ми малко за... Не ми казвай. Не искам да знам, изсумтя Били. Направи крачка напред и затъна до глезена в зловон на кал. Един смръдлив мехур се пукна, опръсквайки джинсите му с мръсотия. Когато това свърши, ще изгоря тези ботуши, а сами любимите. Харесвам те, Били, каза Макиавели. Винаги си такъв неизменен оптимист. Предполагаш, че в края на това приключение ще сме живи, за да си купиш нови ботуши. Ами не знам за теб, но аз лично не смятам да умирам, това е сигурно. Зъбите на Били се белнаха в полумрака. Двамата с черния ястреб сме попадали в някои доста напечени ситуации през годините. Той погледна на драмото на италианеца и повиши глас. Тък му казвах. Чухте, Били, рече тихо черния ястреб. Всъщност, сигурен съм, че току-що всичко на този остров течу. Били поклати глава. Посочи с палец към тавана. При този шум, съмнявам се. Ревовете, врещенето и крясъците на събраните горе чудовища проникваха през скалите. Но да гледаме на нещата от добрата им страна. Поне все още са на острова. Трябва да започнем да се притесняваме едва когато стане тихо. Наистина тихо, каза черния ястреб. Това ще означава, че или се прокрадват към нас, или са напуснали острова. Впечатляваща логика. Това да не е някаква мъдрост на индианските следотърсачи? Попита Макиавели. Черния ястреб поклати глава. Просто здрав разум. Той спря и посочи нагоре. Там. Ръката на италианеца се раздвижи и сияещото кълбо се понесе по тунела, за да освети правоъгълен вход. За разлика от останалата част от стените, които бяха покрити с водорасли, миди и кал, тук повърхността им бе почистена и се виждаха оригиналните неравни тухли, използвани за построяването на тунела. Това е пещерата, за която ви разправях, рече черния ястреб. Когато свърших с Нерей, някои от онези русалки ми бяха малко ядосани. Били хлапето се ухили и отвори уста да каже нещо, но Макиавели посегна и го стисна за ръката, за да мълчи.
Тъй като не ми оставаше кой знае какъв избор, продължи черния ястреб, се оттеглих по-навътре в тунела. Жените ме преследваха, дори и без крака се движеха доста бързо, издърпвайки се напред с ръце и пляскайки с опашки. Приличаха на сьомга, която плува нагоре по реката. Виеха и съскаха, докато не стигнах до онзи завой там. А после спряха, сякаш бяха налетели на стена. Черният ястреб вдигна ръка и зловонният въздух в тунела се изпълни с острия и чист билков аромат на сарсапарила. Бледо-зелени пламъци затанцуваха по върховете на пръстите му, а после се издигнаха нагоре, за да образуват безформен облак с цвят на изумруд. Стените на тунела оживяха от трепкаща сребристо-зелена светлина. Тогава видях това, каза той. Какво е? Прошепна Били, взирайки се в стените. Черният ястреб протегна дясната си ръка и я прокара по стената. Тя бе покрита с фин, блестящ слой, който полепна по пръстите му на дълги, ефирни нишки. Паяжина, каза той. Стените са покрити с паяжина. За това са нужни много паяци, рече нервно Били. Черният ястреб махна с ръка и зеленият облак се понесе навътре в тунела, осветявайки го. Можете да видите, че е разкъсана на някои места, значи нещо едро е минало от тук. Той пристъпи напред и вдигна парче дърво от кълта. Но интересът ми бе привлечен от ето това. Тъкмо го бях открил, когато чух гласовете ви. Черният ястреб протегна напред пръчка от здраво черно дърво, дебела 2-3 см, към която бе прикрепен дълъг и плосък листовиден връх. Макиавели и Били се наведоха да разгледат оръжието. Това е копие, каза Били. И то старо. Шарката по върха не ми е позната. Не е характерна за Америка. На мен ми прилича на африканска. Може би зулуска, рече Макиавели. В кълта зад мен има още, каза черния ястреб. Поднесе ръка над металния връх на копието. Зелената аура, трептяща по пръстите му, озари нарисувания там квадратен иероглиф. Охо, прошепна Макиавели. Какво имаме тук? Протегна ръка, върховете на пръстите му засияха и тунелът се изпълни с змийска миризма. Човече, трябва ти по-хубав аромат, рече Били. На мен си ми харесва, промърмори разсеяно Макиавели, докато мръсно сива светлина се стичаше от пръстите му. Върши ми добра работа. Сивите му очи придобиха зеления цвят на аурата на черния ястреб и квадратният глиф се отрази в зениците му. После той вдигна очи към индианеца. Знаеш ли какво е това? Виждал съм подобни копия и преди, отвърна онзи. Всичките ни легенди са пълни с тях. Те са древни и смъртоносни. Само най-могъщите шамани могат да ги носят. Той посочи глифа върху метала. Обаче никога не съм виждал това върху шаманско копие. Шарката ми изглежда южноамериканска. Били погледна през рамото на италианеца към черния ястреб. Аз съм виждал нещо подобно в Сенко царството на Кетцалкоатъл. Намират се в кухнята, над хладилника. Да, там има стена, на която са изрязани такива квадратни фигури, наподобяващи лица. Въпросната стена изглежда по-стара от останалата част на къщата, потвърди черния ястреб. Логично е да се предположи, че Кетцалкоатъл би могъл да знае тези думи. Макиавели се огледа. Каза, че имало и други. Черният ястреб вдигна още две копия от лепкавата кал. На върховете им бяха изписани подобни квадратни глифове, макар единият да бе частично отмит от морската вода. Били откри други две до стената на тунела. На върха на едното имаше едва забележими следи от рисунка, а на второто се виждаха остатъци от глиф, който бе частично изтрит. Забележете, че долната третина от копието е тъмна и напетна. Черният ястреб обърна едно от оръжията и заби дръжката му в земята. Водата стигна до белега върху дървото. Трябва да са били поне 12 копия, каза Макиавели, подредени по определен начин в кълта. Ръката му се раздвижи, описвайки фигура във въздуха. Разположението им трябва да е оформило матрица на силата. Какво, какво? Попита Били. Мисли за това като за усъвършенствена аларма против крадци. Върхът на всяко копие е бил изрисуван с боя от сърпица, червена охра или може би кръв. Той обърна плоското на върха към светлината. Тези глифове може да изглеждат южноамерикански, но са много, много по-стари. Това са думите на силата, древни оковаващи символи, произлизащи от език, който е бил само спомен още преди Данотализ да се надигне от вълните. Според легендата архонтите използвали тези символи, за да охраняват изключително ценни неща или да се пазят от нещо невероятно опасно.
Хлапето се ухили. А ние знаем какъв е случаят тук. Макиавели завъртя копието в лявата си ръка. То засвистя и завибрира, и квадратният символ засия мътно. Аурите на тримата безсмъртни замъждукаха. Усещате ли това? Попита той с отсянка на страхопочитание в гласа. Били и черния ястреб кимнаха, изведнъж устите им бяха изтръпнали и въздухът бе започнал да им се струва гъст. Били потърка челото си над лявата вежда, почувствал внезапния натиск на главоболие. Италианецът протегна ръка и върхът на копието докосна паяжините, които моментално се сгърчиха и изчезнаха. Съберете колкото копия можете, заповяда Макиавели. После се промуши между двамата американци и изчезна в мрака. Хей, кога ти станахме носачи? Извика Били подир него. Погледна към черния ястреб. Виж ги ти тези европейски безсмъртни. Гласът на Макиавели се понесе от дълбините на тунела. Много бих се радвал аз да нося копията, Били. Но тогава ти ще трябва да изследваш тази интересна пещера. Тъкмо щях да спомена за пещерата, каза черния ястреб, преди Били да успее да отговори. Видях я, докато минавах от тук. Но не влезе в нея. Попита Макиавели. Да ти приличам на глупак. Светещо кълболум навърху пръстите на Макиавели, разкривайки черен отвор в стената. Входът към пещерата бе изкуствен, голям правоъгълник, изсечен в твърдия камък. Макиавели махна с ръка и кълбото му се издигна до трегера. В сивата светлина се появиха едва забележимите очертания на мърдащи и трепкащи символи и безсмъртният се надигна на пръсти, за да види най-горния ред. Предполагам, че трегерът и подпорите са били изписани целите с думи на силата. Но после кълта ги е покрила или са били отмити. Това е станало наскоро, добави той, сочейки засъхналите струйки по стената. Кетцалкоатъл е положил големи усилия да плени онзи, или онова, което се е намирало в тази пещера. Тя е представлявала затвор. Макиавели изчезна в чернотата и вътрешността се изпълни с бледа светлина. А не забравяй, Били. Отекна гласът му. Врагът на моя враг. Да. Трябва да си намериш нова любима фраза, промърмори Били. Миг по-късно Макиавели се появи отново на входа. В отразената светлина от кълбото му и зеленото сияние на черния ястреб кожата му изглеждаше бледа и нездрава, но сивите му очи блестяха от вълнение. Празна е. Това е хубаво, каза Били. Погледна към черния ястреб. Нали? Черния ястреб се усмихна. Мисля, че нашият европейски приятел има план. Грабвайте копията, рече Макиавели. Знам какво е имало в тази пещера. И знам защо е било там. И мисля, че знам как да победим чудовищата. Трябва да излезем на повърхността. В този миг целият остров затрепери. Земята се залюшка, а водата заплиска по стените на тунела. Прах и пясък се посипаха от тавана. Тухлите запукаха, една се пръсна под натиска, изхвърляйки във въздуха облак прах, а в тунела изведнъж нахлу ледена вода, която бързо се покачи до нивото на колената. Що за звяр е това? Попита Макиавели. Не е звяр. Извика Били. Сграбчи едната ръка на италианеца, черния ястреб сграбчи другата и заедно го повлякоха по тунела. По-лошо, извика индианецът. Какво е тогава? Земетресение, отвърнаха едновременно Били и черния ястреб. Зад тях таванът на тунела се напука, а после рухна.